Уважаеми господа народни представители, уважаеми превъзходителства, скъпи гости, уважаеми участници в 10-тия Международен литературен младежки фестивал, който спаси един човешки живот, спасява цяла Вселена. За мен е огромна чест да ви приветствам с добре дошли в нашия хубав град Бургас, който от няколко дни се превръща в територия на опазване на паметта, толерантността и хуманизма. Направихме тази среща с всички вас, за да подчертаем един уникален пример на човечност и на доблестно човешко поведение, който се е случил преди 80 години. Не искаме това да остава в миналото. Искаме тази история да бъде претворена днес през съзнанието и сърцата на младите хора и да го оставим това като един завет на нашия народ за бъдеще. Затова, защото след като преди 80 години, в най-мрачните години на Холокоста, на Втората световна война, когато това да останеш човек е било голямо изпитание, българският народ се умял да остане такава светла диря и е спасил своите евреи, значи ние би трябвало да сме достойни и да продължим този пример на бъдещето. Днес е място да отдадем своята почет към жертвите на Холокоста и да подчертаем, че те никога няма да бъдат забравени. Много е важно да чуем гласа на младите хора. За съжаление, той рядко бива чуван, но все пак точно това е мястото, където да чуем вас. Какво вие мислите? Как това отеква във вашите сърца и какво е вашето послание към вашите връстници и към бъдещето? Бих искала да дам думата за приветствие на госпожа Йотова, която е специално с нас и тази конференция признава нейния лидер. Уважаема госпожо Ангалай, скъпа Алберта, уважаеми дами и господа, уважаема госпожо Йотова, уважаеми гости, честа, гордост и отговорност за мен е да бъда днес в тази зала с толкова много колеги и най-вече с толкова много млади хора. И да открием заедно първата по рода си конференция Спасяването на българските евреи, възможен модел за поведение на младите хора днес. Тази конференция е едно значително събитие, значителна инициатива в целия календар през тази година, с който отбелязваме тази годишнина, която ние българите сме особено горди. А днешната конференция е особено важна като млади хора, защото тя е посветена на вас. На вашия прочит, не само на историята, но на вашия прочит и в дните, в които живеете, а прочит в правилното бъдеще. Искам специално да поздравя организаторите от Центъра за еврейско-българско сътрудничество за богатата интересна програма на Международния литературен младежки фестивал Приятелството, смисъл, спасение. Днес и тук е мястото да кажа благодаря и на всички ваши съюзници, тъй като аз съм сигурна, че след хората, които присъстват днес в тази зала, вие имате още много приятели и хора, които ви подават ръка, за да можете да правите тези прекрасни инициативи, посветени на младите хора. Специално искам да благодаря и на моите колеги народни представители, на господин Георгиев, на госпожа Славкова, че са тук, защото вниманието на институциите към такъв род инициативи трябва да бъдат от всички страни, най-вече и представителство на официалните институции на България. С фестивала с тази конференция ви правите най-ценното, но най-смисленото. Градите потухва така необходимия ни днес мост от миналото към бъдещето. Ако го няма него, ако не е достатъчно стабилен, няма как да градим нашето утре. Защото без памет няма бъдеще. И това е вечната и, за съжаление, много поколения страда наистина. И трябва да възставаме срещу всички, които се опитват да принаджават или още по-лошо да зачерпят миналото. Историята, уважаеми млади хора, да се пише с мотив. И затова не може лесно да се изпитва с булничка. Историята е такава, каквато е.
от това какво мислим ние, как сме възпитавали, какъв е нашия биоглед, зависи на нейната оценка. Тя е писана с много жертви, кръв, смелост и отдаденост. Не на последно място, Международния литературен младежки фестивал Приятелството, смисъл и спасение е чудесна възможност за създаване на контакт. Аз виждам по лицата ви колко сте доволни, че сте тук. Виждам по усмивките ви. Защото през тези няколко дни вие ще се запознаете, ще разберете всеки един от вас какво мисли, ще се опитате да прочетете мислите на този, който е вас, дали ги приемате или не, ще решавате вие, но аз съм сигурна, че след няколко дни през тук ще излезете много по-богати. Богати с приятелство. Приятелството е смисъл и спасение. И без истински приятели, без рамо, на което да се опре човек, се живее много по-трудно. И всеки един от нас трябва да е убеден в това. Когато знах за дейността на Лев и за конкурса за млади творци, благодаря на госпожа Николова, че се свърза с мен и моя екип, бях възхитена заради вашия фокус, уважаеми колеги. Децата, младите хора и техния навременен поглед в света, тяхното мислене извън всякакви стереотипи. Затова ще ни бъде безкрайно интересно и полезно да чуя вашия прочит, уважаеми млади хора, на събития, които струват ми се много да рече, преди цели 80 години. Толкова много неща се промениха в света за тези последни 80 години. Но какво разбирате вие за тези събития? Как ги проектирате с днешна дата? Как виждате тази проекция в бъдещето? За нас е изключително ценно като възрастни хора днес да чуем. Поздравявам организаторите и за избора на лектори, професионалисти, от които много може да се научи. Госпожа Христиди, имахме възможността да ви слушаме в Израел. Чудесни сте, колкото повече имате възможност да контактуват тези млади хора и да давате възможност да общуват с вас, мисля, че това е само тяхна голяма полза. Неотдавна попаднах на филма "Момчето с рилената пижама", направено по романа на Джон Дойл. Сложил съм го в списъка на книгите, които непременно трябва да видя. Понякога човек спори, кое е по-интересното и кое е по-наследстващото на филма и книгата. В случая съм убедена, още преди да съм видяла страниците и писания текста, че ще има много голямо съревнование между филма и книгата. Защото този сюжет, абстрахирам се от критиките към него, без насилието, без жестокостите на Втората световна война, но тих, същевременно изключително разтърстващ разказ. Разказ, който и герои, които някакси хващат човек за душата и им става трудно да диша. Начин, по който по най-разтърстващ начин може да се говори за адската машина на Холокоста. И картини, които никога не се изличават от съзнанието на човека. През приятелството на две невръзни момчета, едното от така наречените чиста раса, каквото да означава това, и другото е вече, стигаме до сюжет, който всяка една дума, всеки един жест на героите, всяко едно изречение или мисъл остават завинаги запечатани в съзнанието на този, който ги направи. История за трагизма и кървавата несправедливост на една зловеща идеология. Споменавам този филм и заради фокуса на този фестивал. Приятелството и необходимостта, може би породена от вътрешното чувство, възприятие на всички вас, какво означава приятелството, какви са неговите измерения, как приятелството може да бъде възпроизведено в различни периоди от историята, в различни сюжети, в различни моменти, в различни обстоятелства. Уважаеми млади хора, да излечим белегът на Холокоста. Паметта на над 6 милиона души и отговорността към следващите поколения задължава да бъдем нащрек. Да реагираме остро и да обсъждаме всички опити за пренаписване на тази трагична история. Да възставаме срещу всеки, който дързне да нарушава човешките права, да се омраза и разделение. Впрочем, както сами сте се убедили, не са един и два тези опити за пренаписване на тази история, нещо повече. За отричането й, въобще, че някога и съществува Холокост, че всичко това е измислица на богати евреи, за да събират средства. Подобно цинично отношение трябва да среща вашето много яростно съпротивление, вашето категорично мнение, вашия висок глас,
Не бива да се премълчава. Не бива, както често на нас хората ни също да казваме, оставете ги да си говорят, това са нереални неща, това са лъжи. Не, уважаеми млади хора, не бива да преминаваме това. Всеки път, всеки опит за пренаписването на тази история трябва да срещне вашето отношение и вашата безпрекословна реакция. Задачата ни е още по-важна днес, когато в Европа, в света, в България, за съжаление, обилно се лее реч на омразата. Надигат се антисемитски настроения. Следващите расови кризи подхранват вируса на отричане. Впрочем, искам да ви припомня един факт само преди няколко години, не много, може би 2-3 години. Една възрастна жена във Франция, в Париж, столицата на демократична Франция, беше убита само заради това, че е еврейка. Дали този случай срещна достатъчното съпротива от общественото мнение? По моя преценка не. Мина и замина някак с няколко коментара в западните медии. А за съжаление, в нашата страна тази новина не беше отразена. Ето за това бездушие и за това безразличие говорим. И ако инициативи като тази, която днес ни събира, инициативи на Лев, на много други организации са важни, те са важни и в тази посока, за да възпитават нашите реакции. Какво да се прави? За мен най-сериозният антидот за образованието и културата. Само тяхната сила е способна да ги пребори, защото възпитава в поколението най-важните ценности на човешкия живот. Любовта към ближния и толерантност. Думички, които напоследък след толкова много кризи, трудности, в един толкова опасен и непредсказуем свят, сякаш позагубиха своето значение, поне не се употребява толкова, колкото на мен не се иска. Но е време да се върнат към тези понятия. Време е, защото не можем да ви позволим като съвременници за човешки права да се говори само като за луксозни стоки. Помним лицата на античовешкото влияние на 20 век. Не помним лицата и на надеждата, на избавлението и на самостта. Преди 80 години, в най-мракобесните времена в съвременна Европа, България се записа с златни букви на световната памет. Благодарение на съвместните усилия на Българската православна църква, на водещи политици и интелектуалци, на обикновени българи. 20 наши сънародници са носители на най-високото признание за човечност, на Световния център за възпоминание на Холокоста и Ядвашер в Иерусалим. Там България има своето специално място. Неописуемо е чувството на гордост, когато в Ядвашер прочетеш написано в големи букви. България, страната, в която еврейското население беше спасено. В тези страшни години 20 българи действаха според човешките закони, без страх, помагаха на близки и непознати. Българската земя ражда човеци. Тези думи на спасени български евреи се крие силата на това дело. И като че ли няма нужда повече обяснение, като че ли няма нужда повече думи. За това тихо геройство трябва да знаят повече нашите деца и да знаят целия свят. Вярвам, че ще успеем да постигнем с амбициозната програма за отбелязването на 80-годишната от спасяването на българските евреи, както у нас, така и по света. Защото безпрецедентният акт на спасяването на българските евреи принадлежи не само на българите, а на всички хора по света, принадлежи на световната памет. Ще завърша с думите на едно дете. Пораснало твърде бързо. Ани Франк, всички са чували за нея. В дневника си тя пише: въпреки всичко, аз все още вярвам, че хората наистина са добри в душите си. Още обичам живота. Не съм забравила гласа на природата. Не спирам да се надявам. Надявам се на всичко. С пожелание, уважаеми млади хора, да не спираме да вярваме в доброто и да правим добро, казвам, на добър час на нашия фестивал. Благодаря. Много силни думи. Истински ме разбухнахте. Благодаря. Благодаря и на всички наши съмишленици и приятели, които са днес тук.
Това събитие нямаше да бъде възможно и без нашето партньорство с Държавния културен институт. До мен госпожа Снежана Йотова, директор на института, давам възможност да обръщам. Уважаема госпожо вице-президент, Ваше превъзходителство, уважаема госпожа Алкалай, уважаеми дами и господа народни представители, господин Георгиев, драги скъпи млади участници в първата международна конференция в рамките на 10-то юбилейно издание на инициативите, които старателно, посветено организира Центъра за еврейско-помощно сътрудничество ЕЛЕВ. Чест е за Държавния културен институт на министъра на външните работи да бъде партньор по организирането на тези богати събития в рамките на 3 дни, а именно и литературните работни срещи, и беседите с изтъкнати писатели, общественици, журналисти, и филмите, които в рамките на тези 2 дни ви успявате да гледате, и срещите, разговорите и енергията помежду ви. Това е изключителна възможност, за което ние като държавна институция се радваме, че имаме възможност да партнираме, тъй като проектът, по който тук заедно с моят екип сме, се реализира по програма съвместно с нашият институт, Дипломатическият институт и Министерство на външните работи, по проекта Стратегическо сътрудничество между България и Норвегия в подкрепа на международните ангажименти на страната за борба с антисемитизма и опазването на еврейското наследство. Програма, която е финансирана по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и Норвежкия финансов механизъм. В рамките на тази програма нашият институт с редица партньори, държавни институции, културни оператори, артисти, научни изследователи, реализирахме редица публични събития. Само част от тях ми позволете да маркирам, защото и вие като събрали се тук на днешният литературен международен форум от почти всички точки на страната ни и от 9 държави, финалисти в литературния конкурс, ще можете да се насладите на културните продукти. Преди по-малко от 2 месеца в сърцето на София, в триъгълника на толерантността, както се нарича Музея за история на София, имахме възможност да съберем усилията, експертизата, артефактите за личната съдба на различни еврейски семейства в една изложба, мултижанрова, именувана Еврейската улица реконструкция. Тогава, в рамките на повече от месец, стотици посетители на музея имаха възможност да се докоснат и до отделни разкази с различни фамилии, и отделните артефакти, свързани с съхранената памет, съхраненото историческо и културно наследство на еврейската общност у нас. В рамките на този проект организирахме различни форми на семинарни занимания с младите хора, защото именно те са реалните, истински посланици на инициативата за това как паметта може да живее в днешно време, с новите измерения, с новата сила и енергия. И много се радвам, че в рамките на тези дни и часове вие тук казвате с нетърпение, очаквам днешната конференция, която да роди нови идеи и предложения, как да се използва потенциал на младия човек и неговото знание. Богатото еврейско наследство, което имаме по нашите земи, е неотменна част от общото културно българско наследство, общо европейско. И в този смисъл един от семинарите, които ние направихме в Самоков град с съхранена такава памет, в една от къщите на богатата еврейска фамилия Алие се събраха млади творци, артисти, по проект реализиран с Международната трианале на сценичния плакат, да бъдат инспирирани от общата наслоена историческа памет от тази къща, също и с поглед към синагогата, която се надяваме с усилията на община Самоков и институциите в държавата ще се възстанови. С общия климат на религиозна и етнокултурна толерантност в града се сътвори една изложба, за която с удоволствие сега обявявам, че ще бъде открита тук в Бургас в 17 часа на пристанището на Бургас, именувана Плакат и памет.
творци, посветени в дизайна, в плакатното изкуство, бяха инспирирани в рамките на 4 дни и от средата, и от лекции на професионалисти, като директор на Института за исторически изследвания, професор Даниел Вачков, като движещото ядро в Международното триенале на сценичния плакат Албена Спасова и, разбира се, директор на историческия музей в Самоков, за да могат артисти да сътворят през тази съвременна форма на изкуството през плаката, именно тези послания, свързани с ролята и на обществото, и на различните институции, фактовете на спасение. Бих искала само да посоча, че нашите колеги от Дипломатически институт направиха интересно социологическо проучване за образа на евреите в българското общество и едни от отговорите, които с най-висок брой се откроиха, определят евреите като запазили силен дух и богата култура, въпреки историческите изпитания. Именно този устойчив образ на тези наши сънародници, за солидарност, за уважение, за признание за духа и приноса в изграждането на българската култура и уважението към личните качества на човека са една много важна, много добра основа за изграждането на нашата обща стратегия за опазването на това наистина важно еврейско, културно и световно наследство. В тази посока са всички наши усилия и тази подкрепа в днешният международен форум също е знак за това. Така че желая успех на добър час и с нетърпение очаквам дискусията от Международната конференция. Благодаря ви още веднъж. Тук сред нас са 30-те номинирани млади автори и участници в Международния литературен конкурс, който спаси един човешки живот, спасява цяла вселена. Това са 20-те младежи от 16 български града и младежи от Словакия, Полша, Австрия, България, Израел, Германия, Испания и Румъния. Тук сред нас са и част от Международното и национално жури на конкурса. Тук сред нас е госпожа Сашка Журков, която е член на журито от немски език, която е публицист, издател, журналист, общественик в Виена, в Австрия. Тук сред нас е госпожа Фелисия Валдман, която е и лектор на днешната конференция, която е член на журито от румънски език. Тя е директор на еврейски науки в Бургасския университет. Тук сред нас е господин Румен Леонидов, един от най-големите приятели на Царите Ралев и член на журито българското жури, госпожа Радостина Николова от Министерството на образованието и науката, държавен експерт, която е с нас от самото начало на конкурса, също член на журито. Освен това, ми получихме, след това ще представя и останалите участници, може би е най-добре да продължа, за участие в нашия форум откликна и госпожа Авитал Лейбович, която е наш гост от Израел. Тя е директор на American Jewish Committee, това е една от най-голямата еврейска неправителствена световна организация. Тя е специалист по балкански въпроси на Близки изток и Балканите. Също сме поканили професор Румяна Христиди, която е директор на Центъра по евреистика в Софийския университет. Откликна да бъде наш модератор в първата част с младежите, госпожа Луиза Славкова от София платформа, също приятел на Алев, участвала в редица наши издания. И много хора, госпожа областния управител на Бургас, госпожа Мария Нейкова. Изобщо залата е пълна с наши съмисленици, приятели, не мога да изброя всички, но ви благодаря, че сте тук. Вие неминуемо сте на наши събития и давате от вашата енергия на младите хора и това е нашата подкрепа, това е нашето усещане, че сме на добър път, на прав път, защото ако вас ви нямаше, нашата работа би била безмислена. Получихме специален поздрав от госпожа Катерина Фон-Шнурбрайн от Европейската комисия. Тя е координатор за борба с антисемитизма. Нека да я видим. Participants and friends, it's a pleasure for me to address you at the occasion of the International Literary Student Competition, and I would like to thank Aleph Center for giving me this opportunity.
As European Commission Coordinator on Combating Anti-Semitism and Fostering Jewish Life, I see it as my responsibility to ensure the future for Jewish life in Europe. To ensure a future, we need to reconcile with our past. That is why promoting Holocaust remembrance and fighting Holocaust denial, distortion and trivialization is so important, and why it is a priority in the EU strategy on combating anti-Semitism and fostering Jewish life that we adopted in 2021. At the time of the Shoah, the Church in Bulgaria and civil society supported its Jewish community in an unprecedented way. Yet it is also true that under Bulgarian watch, 11,000 Macedonian Jews were sent straight to the extermination camp Treblinka. We are not responsible for what the Nazis and their collaborators did. But as a German, I know we are responsible to recognize their cruelty, the atrocities they committed, and we have the responsibility to ensure that such atrocities never happen again. We are also responsible to teach our children about the truth and to ensure they learn about the facts in school. When I visited Sofia in 2017, the then Bulgarian leadership clearly acknowledged this painful past and the historic truth, and I believe this is the way forward. On 12th of May this year, I joined a roundtable discussion organized by the Bulgarian Ministry of Foreign Affairs on the development of the Bulgarian National Action Plan on combating anti-Semitism. There I also made this point. The Commission encourages the next Bulgarian government to adopt an ambitious national strategy to fight anti-Semitism, in which it shows it is willing to reconcile with its past, and in which it also focuses and fully recognizes its Jewish community life today. Preserving Jewish heritage is important, recognizing and offering a future for the Jewish community today even more so. 3 generations after the Holocaust, as the last survivors have grown old or passed away, it is urgent to preserve and honor their legacy, making sure that their stories are not forgotten and retold accurately. We need to find new forms of remembrance. Your work on the Holocaust contributes to this, and it is important and cannot be highlighted enough. I would therefore like to wholeheartedly congratulate you for your work, the efforts made, and participating to this international literary student competition. All the best to you. Thank you very much. И така, нека да започнем с най-важната част, да чуем вас, младите хора. Представям госпожа Луиза Славкова, която ще проведе младежките. Благодаря. Чувате ли ме така? Да. Чудесно. Както благодаря Бета за представянето, благодаря на всички за присъствието, но най-вече благодаря на вашите учители за това, че са ви мотивирали да участвате. Предполагам, че така, вие ще ми кажете. Това видео е първи въпрос към вас. Какво подбуди любопитството ви към този конкурс? Какво ви мотивира да участвате в него? Заповядайте, може ли като отговаряте да се представите накратко? Чуваме ли се? Чудесно. Казвам се Християна Германова, на 17 години съм и се интересувам силно от историята и най-вече това, което ме побуди да участвам в тази годишното издание на конкурса, че научих история за човек, забравен в нашата история, помагал на българските евреи по време на Холокоста в лагера в Сомовит. Той се казва Вайсимдо и е бил шивач на коменданта в лагера за задържане в Сомовит. Информирал е хората за хода на войната, носил им е храна, дрехи, рискувайки себе си и своята безопасност. И този човек е забравен и именно аз чувствам като дълг да възродя спомена за него.
Много ви благодаря. Колко емоционална история. Може ли следващия, който вземе микрофона, да ми каже дали преди да решите да участвате в конкурса, бяхте чували за събитията преди 80 години в България? Заповядайте. Не бяхме чували. Никой конференция не е конференция, ако няма технически проблеми. Добре, може ли... Благодаря. Бяхме провокирани от конкурса, който сме си един човешки живот спасява цяла вселена. Попаднахме на него и се заинтересувахме за темата. И след това проведохме анкета в нашия клас с въпроса какво е Холокоста, хората се знаят какво е Холокоста. Обаче, за жалост, резултатите бяха доста Ниски, да. Доста съученици изразяваха мнение, че евреите, нали, са гадни, някакви такива неща и това много ни учуди. И всъщност от тази анкета 44% знаят какво е Холокоста. Не е съвсем много трагично, но все пак не са кой знае колко добри резултатите. И да, бяхме доста смутени от всичко това, което чухме, после проведохме и в цялото училище анкета и това ни провокира да започнем да работим по темата. може ли да кажете в кой град сте вие? От София. От София. Училище. От Бургас. И интересно според вас, вашите съученици казвате, че очевидно това, което те знаят за Холокоста и като цяло за историята на евреите е пълно с предразсъдъци. Според вас, къде те черпят информация за тези събития? Ами да ви кажа, не знам, според мен те чуват от приятели някакви неща. Говорим за тези хора, които са негативно настроени. И те просто чуват някакви негативни отношения и без да се замислят, без да се прочели от историята, без да знаят за какво става въпрос, те просто повтарят. Тяхна позиция. Добре, благодаря ви много. А някой от вас беше ли запознат с съдбата, историята около спасяването на българските евреи преди 80 години и заради това реши да кандидатствате? Може ли да подадете микрофона към младите дами от лявата страна? Чува ли се? Да. Добре. Моята причина беше доста лична и това не е защото имам еврейски произход. Просто като пишеш човек, винаги съм търсила вдъхновение, което в наши дни трудно откривам. Смятам, че днешното поколение няма особено големи ценности, колкото и песимистично да звучи, просто заобиколена съм от хора, които не разсъждават. И това е проблема всъщност. Доста често гледам, аз съм абсолютен киноман и са ми попадали филми като Списка на Шиндлер, като Пианиста и просто се възхищавам на хората по време на война, когато човешкият живот се обезценява и които успяват да открият човешкото себе си. И това е нещото, което ме вдъхнови да участвам 3 поредни години в този конкурс. Наистина, състраданието и емпатията са неща, които винаги ще движат в литературата. И определено, ако имах възможност, ще да участвам още една година. Обаче съм 12 клас, така че това не е възможно. И това е последната ми година. Моята Лейбович песен. Безкрайно се радвам. Много се вълнувам за това, че участвате. Много се надявам да сте сред финалистите, а и да не сте, съм сигурна, че ще има и конкурси за младежи над 18 години. Благодаря ви много.
Продължавам да търся някой от вас, който съжалявам, че ви игнорирам за момента, виждам ви, но това е разговор за младите хора за момента. Ще ви дам възможност и вие да споделите вашите мисли. Продължавам да търся някой от вас, който нещичко е чул за историята на българските евреи. Заповядайте. Да, аз от много години съм чувала истории, лични истории на възрастни хора, оцелели от Холокоста. След това преди 2 години също участвах в конкурса, просто тогава изказаха ми, да, аз знам толкова много истории, защо не пробвам, това не стана. Сега също пробвах, моята госпожа ми помогна за исторически факти. Просто винаги ми е било интересно какво се е случило, винаги съм обичала евреите, били са ми интересни и съм се възхищавала, понеже мама обича такива филми исторически. И ни е пускала и съм се възхищавала как те до последно отиват в лагерите и пак са толкова са различни, смисъл. Опитват се да приемат нещата по много различен начин и също, както и тя каза, как хора спасяват други хора. Това много ме е впечатлявало и просто открих, че ми се получава да пиша и реших да го изкажа с писане. Чудесно, благодаря. Извинявайте. Да, аз съм Анна Мария от София, съм и уча в еврейското училище. Добре, благодаря ви много. Нека може би да дадем възможност на участниците от чужбина да споделят също дали тази част от историята, специално в България, е била известна на тях. Заповядайте. Hello, my name is Alexandrescu Sofia from Bucharest. Before I learned about this competition, my teacher presented a bit of Bulgarian history with the Holocaust, and I was very moved when I learned that they saved 40,000 Jews. It was very interesting because before that I thought that a lot of the Jewish people from Europe were exterminated, so to hear this big number and how the nation came together to save their Jewish brothers and sisters, it really did move me. And I wanted to become part of this change, even if I provided only a little bit of insight. It was really not important, but I thought that I could help with my insights, and this is why I came to this competition, and I'm very honored to be here. Thank you for those words. Благодаря ви много. Може ли, can you please pass the mic to the young lady next to you on the left side? Hello, so I'm Natalia Witek, I'm from Poland, and as a person who lives in Poland, who is from Poland, we obviously learned a lot about the Jewish history as a country where a lot of the genocide happened. And obviously it was heartbreaking to know all of this stuff, that once on the streets when I walk now, people were dying, and people were dying because of some other people who just didn't like who they were. And when I heard about the Bulgarian history, and I don't know about this a lot, so I have to say it, but when I heard that the whole country came together and prevented the genocide that happened in Poland happening here, it also gave me a lot of hope that maybe not all the events that happened like in Poland happened could be really hopeful. Like it was hopeful for me to hear that not all of the Jewish people were treated like they unfortunately were treated in Poland. So I thank you for learning about that. Thank you for sharing. Благодаря ви много, че споделихте вашите впечатления. Малко по-надолу по нашата редица, още един млад господин иска да сподели нещо. Hello, my name is Eduard Belani. I am from Slovakia, and I think this so-called competition event is very great for Bulgaria, and I think it should be all around Europe because it helps fight this hatred towards other ethnicities. And
I think it's a great way for the new generation to learn about the history and also the heroes from our past. Thank you. Благодаря ви много. Can you please pass the mic? Hi, my name is Crina. I am from Romania. So when I heard about this competition, I was so glad that I would have the opportunity to weave history and art together and to write about these tragic events that are so hard and difficult and painful to speak and to write and to read about through an artistic lens. I think we read, we write, we talk about the Holocaust because it is in our human nature to speak loudly for those who are silenced. And I think it's important to know our history and to know our past so we can stop the history from repeating itself. Thank you. Благодаря ви много. Това, което научавам от вас е, че някакси общата европейска история обаче е така, в някакъв смисъл първонационална. Вашите приятели от чужбина, които участваха в конкурса, не са чували много за българската история, не са чували много за акта на спасяване на българските евреи. Вашите съученици в Софийското училище не са чували половината от тях за Холокоста. Кажете ми, според вас, как сега, бидейки обединени от това общо познание за акта на спасяване на българските евреи преди 80 години, като разбира се не забравиме съдбата на тези, които не са спасени, как според вас такъв акт е възможен? Някой да подаде микрофон в средата. Здравейте, казвам се Димитър, 10 клас и съм от Ломозов. Един такъв акт е възможен с силно гражданско общество и с големия дух, който показва тогавашните общественици, политици, Българската православна църква и трите лица, които ние познаваме най-много, подпредседателя на Народното събрание Димитър Пешев, митрополит Стефан и митрополит Кирил. Те тримата ни показват как Димитър Пешев, почнем от него, той ни показва как с една петиция, с една подписка от още 43 народни представители може да спре депортацията на почти 48 000 български евреи, те да бъдат спасени. Митрополит Стефан и митрополит Кирил, тяхната история е впечатляваща и тяхната борба и преди това за независимата църква и за спасяването на българските евреи е наистина впечатляваща и ние трябва да благодарим, че в България точно се случва това. Благодаря много. Заповядайте. Аз съм Цветодиловска, от Ботевград съм. Ние имахме възможност да видим един документален филм, въпрос на оцеляване. И неговата цел, имам чувството, че беше да покаже комплексността на въпроса за оцеляването или спасяването на българските евреи. Въпросът е, че не може да мразиш нещо, което разбираш. Когато опознаеш общността, нейната култура, когато се научиш да живееш с нея и да я оценяваш, да черпиш от нея, точно тази любов между хората, точно това разбиране прави акт на спасяването възможен. Благодаря ви за тези хубави думи и не може да мразиш нещо, което познаваш. Аз сигурно ще ви цитирам от нататък при подобни ситуации. Това, което вие казвате и това, което Димитър преди вас ми дава повод да си мисля за човешкия акт на спасяването. Димитър ми разказа за различни известни български личности, които се застъпват за българските евреи. Той започна с гражданското общество.
мен това са обикновените хора, там разбирам аз. Това е обикновените хора, те не са организирани в големи организации, институти, неправителствени организации. Можете ли да ни разкажете някаква мъничка история на обикновен човек, която ми е направила впечатление, докато сте търсили информация, изследвали, развитали поведението си, приятелството в Бургаса? Както споменах в началото за бай Симдо, не мога да разбера как този човек е бил забравен, как е имал тази смелост в себе си на тогавашното време да рискува себе си, своята безопасност. Той се е прокрадвал в малките часове на нощта, носил е храна, дрехи, информирал ги е за войната и аз мисля, че този човек трябва да бъде избавен от болото на забравата в нашата история и най-малкото да влезе в учебниците по българска история. Благодаря. Благодаря, че ние научихме за памет със сигурност като за начало. Може ли да ни помогне в тази част на сайта? Чувам ли се? Историята, която първоначално като зададете въпроса ми изникна, не е някаква като тази, която тя спомена, но сетих се за жената, която ме вдъхнови да напише своя разказ, а именно Хенри Лорен. Сетих се как, когато са преселили семейството с малкото дете в нейния дом, тя се е грижила за това дете, то да не усеща войната, направила малюк и всъщност го обгрижвала и се е постарала той да усеща възможно най-малко от случващото се около тях. Благодаря за тази история. За тези вас, които не познаваха Емилия и Пръст, тя беше една от последните всъщност представители на това поколение български евреи, които много често ходеше в класовете на учениците, да благодаря за говори с тях. Така че съм сигурна, че ако ни гледа някъде отгоре, ви се смихва и ви благодари за тези думи. Тук имаш още една вдигната ръка. Ако правим Тити, let's share something. Sorry. So regarding your question about how we could prevent this, last evening, one of my Bulgarian colleagues in the workshop hosted by Christopher Boston mentioned a book called A Report on the Banality of Evil, written by Hannah Arendt. And I actually wasn't aware of its existence, so I took the time to study it a little bit in the time I had before the conference. And one of the most notable things I found in that book was how common people, without wanting to, can help kind of grow the fires of evil because they do not intervene or they do not try to help. And I believe that this is very important to promote a culture where we try to help each other in any way we can, even if our lives may be at stake, our families, we have to, there is always a way. This is proven by the Bulgarian nation's act to save the Jews. I mean, they banded together as a community. They did not let the Nazis take their Jewish brothers and sisters, and that's how they persevered. So I believe it is very important to take actions into our own hands and not wait for a hero to come and save others. Thank you. Много важно нещо, което искам да дам на колегата председател, защото ще върна към вас обратно. Ние ще разкажа една история. Сигурно доста от вас видяха филма, който направихме за Република България, който време на близкото наводнение
казала, абсолютно всички да се качват на лодките и се спасяват, няма значение дали са евреи, дали са българи, дали са какви са, няма значение. Всъщност тази история, как стигнахме до нея, миналата година се срещнахме с Авраам Павло, който ни изказа няколко такива много интересни истории. И тази беше една от най-впечатляващите и тръгнахме по нея малко да обаем, както повечето от вас видяха, срещахме се с Лука, даже на Рашко Коледжи и беше много хубаво. Ето пак си личи значението на личния контакт, личната история. Според вас, когато в един момент тези хора не са вече сред нас, откъде ще чакаме се проведе на тези разкази? Аз ще се позова на един философ, Айн Ранд. Много хора смятат, че тя е доста противоречива личност, но тя промотира добродетелта на рационалния егоизъм и отрича саможертвата, но не отрича морал. Ние трябва да се научим да вършим добро, колкото за другите, толкова и за себе си. Защото не можеш да живееш без морал. Това е закона на съвестта. И както се казва в момента, който си служи за себе си маската, след това си маската за този, който е. Господине до вас. Моята история за Айрен План, който е роден в България евреин, изцяло е от еврейски произход от Горна Джумая. Преместват се в София, още като е бил малък и около 15 годишна възраст беше на хората становена случват всичките тези събития и е най-крачка от депортирането. Става спасението и след това, когато вече идва спасението, отива в Палестина. В Палестина се борят за солдат на Израел и става командос в израелските сили. След това през целия си останал живот прекарва в Щатите и винаги разказва за това как той е българин, как са го спасили и че един ден, ако е възможно, ще се върне и там ще заживее живота. За жалост, човек преди няколко години и не успява да се случи всичко това, което е си мечтал, обаче неговите синове и внуци продължават точно това, да разказват неговата история, защото те помнят. Важното е ние да помним, за да може да видим това прекрасно нещо, което се случва, именно спасението на хиляди човешки животи. Да се разбира правилно, когато поколението на спасените ги няма сред нас, ние се които ще продължат да казват са вие, техните родини, приятели, филмите, книгите, правилните материали. Добре. Сега сме 80 години по-късно. За щастие има международни организации, инструменти и политики, които се опитват да направят такива актове, като колко са невъзможни. Според вас има ли в настоящето с такива или други видове заплахи за определени групи от нашите общества? Какви са заплахите в настоящето? Има ли такива изобщо? Или сега сме уредили всички неуредени въпроси по историята? Искам да видя някой, който още не е споделил впечатлението си. Аз съм търпелива. Здравейте, казвам се Луиза Славкова, завърших 12 клас в първа гимназия в град Варна. Вярвам, че живеем в
настоящия модерния свят, където хората наистина се страхуват да бъдат различни. Има заплахи, винаги е имало заплахи срещу тези, които са различни, тези, които изказват различно от общото мнение. Преди време един приятел сподели с мен цитата на австрийски философ, който гласи: това, за което не може да се говори, за него трябва да се мълчи. Аз вярвам, че смисъла на думите се променя и претрансформира в времето, както ние хората се променяме. И този цитат в днешното време на разделение и омраза би звучал така: това, за което не може да се говори, за него трябва да се пише. И ние, мисля, че всички тук млади хора сме доказателство за това, че ние имаме смелостта да казваме истината, каквато и да е тя, колкото и грозна да е тя. И наистина не ми е страх да се противопоставим на нередностите в съвременето. Благодаря. Мога ли да може нещо? Според вас, къде идва това голямо разделение между хората? Какво се дължи там? Мисля, че живеем в свят на разнообразието, на това, че всеки споделя различни интереси, всеки е воден от различни посоки, които са изключително противоположни една на друга. И много хора не са склонни да направят компромис със себе си и да погледнат в различна посока от своята. Добре, благодаря ви много. Може би имам също да добавя своето мнение. Здравейте, казвам се Румяна Христиди и също съм 12 клас, завърших немската езика гимназията в Бургас. Моето мнение по въпроса е, че различни винаги е имало, ще продължава да има. Но с течение на времето са постигнали промени, които не са за пренебрегване. Много малцинства са извоювали своите права, които въпреки че не са се наложили напълно днес, има прогрес, вярвам, че ще има. Колкото повече четем, колкото повече не се страхуваме да изразяваме мнението си и да се застъпваме за хора, които имат нужда от нашата подкрепа, толкова повече различните ще... Тази граница между нас и тях ще се премахва и ще осъзнаем, че всички ние всъщност сме едно цяло и че, както Света каза, когато опознаем нещо, няма да го мразим. И когато си позволим да прекрачим граница между нас и другите, ще осъзнаем, че имаме много повече общо, отколкото сме предполагали. Така че зависи от нас и ако ние имаме смелостта да се противопоставим, според мен различията ще се премахнат. Кажете ли в... Да, моля ви, заповядайте, разбира се. Аз съм Златея Иванова от град Търново и уча в училище, средно училище Илияна Станев, 9 клас съм. И това, което исках да споделя е, че моето мнение е, че няма нормални и различни. Според мен всички тук сме различни. Всеки е уникален сам по себе си. И смятам, че в днешно време има доста осъдителни хора, които не желаят да проявят разбиране към човека от среща. И съм била свидетел на много неразбирателства и изключително много проблеми, които са се осъществявали само защото човека не е искал да прояви разбиране. Това ще да бъде и следващия, може би, последен въпрос към вас.
Когато ставате самите вие свидетели на различни ситуации на дискриминация към различни, независимо по какъв маркер, какво правите вие? Как се държите? Какво ви дава смелост да вземате активна позиция? Заповядайте, да. Заповядайте. Много често аз съм на мнението, че просто трябва да замълчим, защото ако започнем да даваме противоположно на мнението на човека от среща, това може да изгради още по-голям проблем. Здравейте, аз съм Румяна Христиди от 4-та езикова гимназия във Варна. И по този въпрос смятам, че когато срещнем един такъв казус, ние трябва да се бунтуваме и винаги да защитим страната на правила, въпреки това, което ще кажат другите, защото е много важно да пренебрегнем различията си и дори човек срещу нас, да не е като нас, да застане на негова страна, ако той е прав. Благодаря ви много. Тук имаше една ръка в края на масата. Здравейте, казвам се Виктория Димитрова от град Бургас. Съм средно училище за европейски езици, Свети Константин Киров, философ. Много ми е приятно, че мога да бъда на една маса с всички вас, уважаеми гости. Моето мнение е следното. Когато станем свидетели на такъв акт, е редно да бъдем водени от чистотата на душата си, да бъдем водени от морала, да се застъпим за истинността, за правотата, да се опълчим на агресията, да бъдем емпатични. И мисля, че специално аз казвам за себе си в своя разказ, вярвам и всички останали сме изразили точно това. Емпатията, спасяването, добротата и желанието да вярваме в доброто у хората. Мисля, че това е редно да ни води в ценностната система. Благодаря. Благодаря за важно да вземеш страна и да вземеш позиция. Ами мисля, че ще вземем още три последни отговора. Загледайте към вас двете и към дамата Пъдала. Alright, so I believe that when it comes to discrimination, the one who does it usually is very ignorant, and especially amongst young people, they usually do it to get a rise out of people, to make people angry. They don't necessarily believe in what they say, but they just want a reaction because it's funny for some reason. So most of the time, for example, me and my friends, there was a situation where a girl of, I think, Roma origins got into a fight with a boy, and he kept like yelling insults at her. So my friends just took her because she was obviously uncomfortable. We separated them, went to the girls' bathroom, and we locked the door. The boy eventually went away. And after the situation calmed down, he didn't approach her again until like a few days later. But the situation died over. I think he apologized. However, in this situation, I believe that it's best to not add fuel to the fire by coming in, telling them it's wrong or telling them to stop because they won't. You're just giving them a reaction. It's best to separate the one who is discriminated against, take them to a safe space, calm them down if they are like crying or anything. She wasn't crying, but she was still kind of agitated. Maybe tell a teacher, maybe an authority figure. They will deal with it best because as students, we don't have a lot of power over other students. So yes, I believe it is best to kind of separate the discriminator and the discriminatee. I
think it's all. Хубава история и в някакъв смисъл и история за всички учители, които са с нас в стаята и за тяхната роля в такива ситуации. И каква хубава история, която разказва и в някакъв смисъл историята на самия литературен конкурс, ролята на приятелството в акта на спасяване. Нека да споделят какви примери в техните училища. Говорили се за темата за Холокоста, темата за спасяването. Може би българските участници сме любопитни да чуем. Лично в училищата, които аз съм учила, винаги, още от най-рана детска възраст сме говорили в този въпрос. И аз бях доста запознат с него. И макар сега в гимназията доста от да не знаят много за това, ние сме се погрижили да им споделим повече. И вярвам, че има доста сърцати учители, които помагат за тази кауза и правят всичко възможно, за да ни дадат все повече информация. Благодаря ви, заповядайте. Тъй като тази тема за българския Холокост мисля, че отсъства от учебната програма, лично в моето училище, благодарение на моя разказ, повече хора се запознаха с тази тема. Иначе, докато съм запозната, тъй като аз не съм профил история, но нашият профил история се занимават, ходили са на конференция и даже имат спечелено второ място с реферат за тема за българския Холокост. Добре, благодаря ви много. Ваши колеги първо имаше тук и след това тук и мисля, че Аз може би се стори малко нетърпелива, за което се извинявам. Но много държа да кажа, че истината има особено отношение към литературното изкуство, защото е приютена в словото. Без да кажем истината, без да напишем истината, тя е една концепция за реалност, но словото й дава тяло. И тя съществува чрез словото. Затова като хора, които пишем, които създаваме проза или поезия, ние не трябва да допускаме лъжи в изкуството си. Защото така ние обиждаме три ценности. Ценността на истината, ценността на изкуството и ценността на словото. Не само като разменна монета на нашето общуване, но като и инструмент на изкуството. Благодаря ви, много. Благодаря ви много. Искам да видя последните ръце. Един, двама, трима. Добре, съберете подред на маска. Представете се. Казвам се Глория Парушева от Град съм, средно училище Христо Ботев. Реално, както при Хриси, така и при мен, може би като урок в учебника, да минава за българския Холокост и до там. И когато участвах с разказа ми, много малко бяха заинтересованите ми за ученици и реално това, което получих като отзив, свързан с моето творчество. И наистина това е лично за мен подигравка, защото не са толкова заинтересовани и не им пука колкото личния живот, социални мрежи и подобни неща. В учебната програма е включено урока за Холокоста. Ние в нашето училище, в Национална професионална гимназия по техника и оптика Ломоносов, имаме млад и амбициозен учител по история, който отдели много време за българския Холокост, разказани подробно, пуснани филм, разказани за Димитър Пешев, разказани за другите праведници и той отдели много време. И аз смятам, че така трябва да се постъпва и на тази тема трябва да се наблага. Благодарим много. Има последни два отговора тук. Yes, so in Poland, I think that in my teacher, my Polish teacher, in class where we discuss literature, he is really adamant and he is
is really passionate about history of Jews and teaching us about the Holocaust and everything about that. And I think that the thing I enjoy most about it is when we discuss different lectures, different books in our class, we can still find some things about Jews, about anti-Semitism, because it was always there even before the Second World War. And I really enjoy getting to know all of the things that were before that and led to that fact. Аз искам да кажа, че в моето училище учениците и целият учителски състав са вложили изключително много усилия в това да помним и знаем историята си, да пазим ценностите и специално преподавателите по история, цивилизация и български език и литература наблягат с огромно внимание, с почест и достоинство към темата за спасяването на българските евреи, които аз мисля, че е редно, защото ние трябва да знаем нашата история, да я браним и да се гордеем с нея, както в нашето общество, така да я представяме и пред чужденците. Благодаря ви. Благодаря ви много за това активно участие. Аз като скромен модератор се тръгвам с едно послание и за едно заключение. Посланието за мен е, че за съжаление антисемитизма и други форми на дискриминация са стари колкото човечеството, те са били с нас и ще продължават да са с нас. И за мен си теза е, че не можеш да назиш нещо, което познаваш. Колкото повече познаваме ние, колкото повече запознаваме и другите с различията, толкова по-малко възможност има да се разразим. Заключението ми е, че като всеки път времето за този разговор е твърде кратко. Благодаря ви. На паметта. Настоящият кодекс има за цел да определи ценностите, принципите и стандартите за етично поведение, към които младите пазители на паметта ще се придържат. Като приема този кодекс, всеки от присъстващите на Международната младежка конференция Спасяването на българските евреи, възможен модел на поведение за младите хора днес, поема отговорност да съобразява всички свои действия в съответствие с заложените в кодекса принципи. Да пазя паметта за жертвите на Холокоста, за да не се забравя и да не се повтаря. Да популяризирам уникалния акт на спасяването на българските евреи, делото на спасителите да бъде модел за поведение за мен. Да следвам светлия пример на българските праведници на народите на света, получили най-високо звание за човечност. Да пазя историческата истина и да се противопоставям на всеки опит за пренаписване на историята на Холокоста. Да не допускам хора да бъдат унижавани и преследвани заради цвета на кожата, етническата или религиозната им принадлежност. Да се противопоставям на дискриминацията, антисемитизма, ксенофобията, речта на омразата на живо и в социалните мрежи. Да пазя и защитавам човешкия живот и достоинство. Да уважавам мнението на другия. Да обичам родината си, в която съжителстват мирно различни народности и религии. Да не бъда безразличен. Обещавам. I promise.
Yes, you hear me. So I don't need this one. My name is Sharif Abdullah. I am from Sudan originally, but I live in Austria. I came here on invitation for this event through Sashka, and I am representing the UNCAP, that is the United Nations Correspondence Association in Vienna. I am the president of this association. I have so many stories to tell, but I have no opportunity now. But in the next maybe time, I can tell many stories. Thank you very much. И така да пристъпим към втората част. Това са нашите лектори, които ще ви потопят в контекста историческия преди 80 години, в тези драматични събития, довели до спасяването на българските евреи, като нещо различно, уникално от цялата история на военна Европа. Бих искала да аз вече представих доцент доктор Румяна Христиди. Давам ми думата да направи своята презентация. Благородството на българското патриархално общество по време на Втората световна война. Благодаря ви много, уважаема госпожо. Уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо Алкалай, уважаеми представители на държавните институции, скъпи учители, ученици и приятели, съмишленици. Много се развълнувах тази сутрин. Алберта, това, което вие правите тук, ти, твоят екип и толкова много съмишленици, които виждам и с които работим от години, но с тези конкурси, с този фестивал, вие създавате посланници. Не само на еврейската кауза, вие създавате посланници на паметта, на доброто и на мислещите млади хора. Аз съм изключително впечатлена от тях. Често си говорим, предполагам и в училище и ние в университета, че младите хора вече не четат, не се интересуват от история, не се интересуват от нищо. Колко много грешим, това виждам тук, и изключителна надежда ми дават и радост тези млади хора с начина, по който мислят, по който се изразяват, ако щете. Аз ви поздравявам и ще продължим да подкрепяме с каквото можем такива прекрасни инициативи. Моята работа днес е на историк, аз съм историк, така че ще поставя събитията от Втората световна война и спасяването на евреите в исторически контекст. Ще припомня основните събития и фактология около този процес, за да може да разсъждаваме върху това как беше възможно, защо беше възможно и кои бяха спасителите. За да разберем това, което се случва с българските евреи по време на Втората световна война, трябва първо да знаем каква е самата еврейска общност, каква е държавата, в която живее тази еврейска общност. Изобщо има ли еврейски въпрос в България? Защото това, което виждаме по време на Втората световна война, то само изважда на повърхността събития, настроения, които всъщност имат своята предистория. Ако говорим за българска еврейска общност, трябва да говорим за евреите, които остават в новата българска държава след освобождението. Това е една в по-голямата си част сефарадска еврейска общност, изключително добре интегрирана, ще видим в последствие. Но тази общност избира да остане в новото, първо малко българско княжество, което обаче тръгва по пътя на модерна на Европа. Тази българска нова държава заявява, че ще бъде модерна, либерална, такава и Търновската конституция. Търновската конституция дава пълни права на всички религиозни и етнически общности в държавата, включително и на еврейската. И взаимоотношенията
между еврейската общност и българската държава ще бъдат изключително толерантни и взаимни, защото толерантността няма как да бъде едностранна. Българските евреи ще бъдат лоялни поданици на държавата. Те участват във всички войни, които страната води и ще води тогава за своето национално обединение. Те воюват рамо до рамо с останалите и по никакъв начин не се различават. Общността е градско население, предимно в столицата. Тя не е особено религиозна, както и цялото българско общество. Никога българското общество не е било фанатично религиозно. Това се отнася и за евреите, това се отнася и за мюсюлманите. И религията не е играла негативна роля в България. Нещо, което е много важно и в други държави не стои по този начин. Така че българските евреи не са ултраортодоксални, те не изглеждат различно, не са облечени различно, не живеят отделно, т.е. по никакъв начин те не са отделени от обществото. Също така, общността не е богата. Разбира се, имаме отделни фамилии, имаме отделни представители. Българските евреи са интегрирани във всички сфери на българското общество, но в никакъв случай не можем да свържем българската еврейска общност с негативния образ, който ще срещнем след това в пропагандата на евреина, който владее парите, света, медиите или изобщо управлява по някакъв начин държавата. Така че в България липсват като цяло предпоставки за сериозен антисемитизъм. И това ще го видим в годините на Втората световна война. За отличните взаимоотношения между държавата и еврейската й общност говори и факта, че когато е открита голямата Софийска синагога на 9.9.1909 година, присъства цялото царско семейство и всички първенци на държавата. Това е много показателно за взаимоотношенията на взаимна толерантност. Преминавам бързичко към събитията от Втората световна война. Припомням, че България се присъединява към Тристранния пакт и става съюзник на нацистка Германия на 1 март 1941 година. Нямаме време да се спираме на историческите въпроси защо, но тъй или иначе това присъединяване към Германия ще има последствия за еврейската общност, тъй като България е единственият невоюващ съюзник на Германия. Тя не е изпратила войски на източния фронт, тя не воюва и трябва да изпълнява останалите си ангажименти като германски съюзник. Един от тези ангажименти ще бъде първоначално антиеврейското законодателство. И да, България приема антиеврейските закони, закона за защита на нацията, преди дори официално да се присъедини към Тристранния пакт. Така че когато обсъждате тези въпроси и някой от чужбина ще ви попитам, ето вие дори още не сте били съюзник, а вече сте имали закона за защита на нацията. Така е, още от лятото на 40-та година се обсъжда този закон. Но още тогава той среща огромна съпротива, както в Народното събрание, което иначе е казионно, и нямаме политически партии, но всъщност имаме опозиция дори в това 25-то обикновено Народно събрание. Против закона за защита на нацията се обявяват и депутати от опозицията, много народни представители, много интелектуалци, консисторията на българските евреи и Българската православна църква. Отбелязвам само, че Българската православна църква е единствената църква в Европа като институция, не като индивидуални актове, която заема позиция от самото начало до самия край в полза и защита на еврейското население. Това е документирано в протоколите на Светия Синод, разбира се, в действията на митрополитите Стефан и Кирил, които вие познавате, но това наистина е единствената църква като институция в Европа, която има такова последователно и ясно изразено поведение в защита на евреите. Освен
пълнокръвното антиеврейско законодателство. България ще продължи с приемането на антиеврейските мерки, което ще доведе също така до създаване на комисарство по еврейските въпроси, специален държавен орган, който ще подготви изземването на имуществото и трябва да подготви депортацията на евреите. Ще имаме също така писмена спогодба, спогодбата Белев-Денекер, която всъщност е за депортирането на евреите първо от присъединените територии в Беломорска Тракия и Македония, а след това трябва да се пристъпи към депортирането и на евреите от вътрешността на царството. Действително с участието на българските власти са депортирани евреите от новите земли, тези 11 343 души, чиято памет почитаме и за които никой не се е застъпил, нито там на място, нито в старите предели на царството. Но никой не е припознавал в старите предели на царството тези хора като нашите евреи, като твоя съсед, приятел, колега или боен другар от войните. Правителството не дава гласност на депортацията, не дава гласност на предстоящите мерки за депортиране на евреите от вътрешните предели. Има специално нареждане да не се публикуват в Държавен вестник тези решения, именно за да се запази в тайна, за да не се разчуе. Но през март 1943, когато се подготвя депортацията на българските евреи, информацията започва да изтича. Това са хората, които живеят в българското общество, които са добре поставени, те имат своите приятели навсякъде. И това ще доведе всъщност до тази лавина от съпротива срещу депортацията, която ще обхване освен много обикновени хора, които се застъпват за своите еврейски сънародници, за първи път ще обедини политици от целия политически спектър. Ние имаме хора от крайно ляво до крайно дясно, които нямат нищо общо помежду си в своите възгледи, които обаче са обединени от каузата да се спре депортацията. Имаме професионални организации, знаете, Съюза на лекарите, Съюза на писателите, редица лекарите и адвокатите и много други, които засипват правителството и царя с петиции, с писма. Акциите в Пловдив и в Кюстендил, кюстендилската делегация, Димитър Пешев, който наистина рискува не само поста си, който той веднага губи, но той рискува и своето благополучие и 43 народни представители, които слагат подписа си. Те са извикани в кабинета на премиера Богдан Филов на следващия ден. И не е лесно да се изправите 43-та година пред професор Богдан Филов и да отговаряте за такива действия. Така че изключително е смелостта на тези хора. Акцията в Пловдив, митрополит Кирил, който се присъединява към евреите и казва, че ще ги последва там, където ги водят. И това е подплатено с много други действия, които всъщност дават алиби на цар Борис III да не продължи с депортацията. Всъщност ние нямаме отмяна, знаете, официална, но имаме, може би, мълчаливата санкция все пак на монарха, който е основният политически фактор. Без неговото съгласие няма как това да се случи. Нямаме отмяна, но не се продължава. Защото този шум, който се дига в обществото, тези реакции на всяко едно ниво, включително на ниво обикновени хора и интерпелации в Народното събрание, целият синод на православната църква, всичко това всъщност дава алиби на царя, за да не продължи с депортацията и всъщност да премине към депортиране на еврейското население в трудови лагери, но вътре в страната, вътре в България, където условията не са леки, трудовите лагери са мъчителни и трудни,
но никой не загива като евреи вътре в България в тези трудови лагери. След това имаме и акцията от 24 май 1943 година, когато са депортирани софийските евреи и когато също има голяма манифестация в София. Самите евреи протестират срещу това, но те са, към тях се присъединяват много граждани, особено дейци на Работническия младежки съюз, на нелегалната тогава комунистическа партия и много други, които подкрепят и демонстрират заедно с евреите на 24 май. Така че това са накратко самите събития. Нямаме време за по-дълго, може би в дискусията. Мъжкото население е пратено в трудовите групи, семействата са изселени в провинцията, без всякакви средства, жени, деца, където са приемани от местни, еврейски или нееврейски семейства и където в продължение на една година хората са помагали и са приемали в домовете си тези семейства. И ние имаме много свидетелства за това. Но за да приключа с всъщност основният въпрос, който исках да поставя, е, че спасението на българските евреи не е еднократен акт и не е индивидуален акт. То е поведение на по-голямата част от българското общество в продължение на 3 години и половина. Тоест 3 години и половина държава съюзник на Германия, държава с тежко и пълно антиеврейско законодателство, държава с писмена спогодба за депортацията на евреите и с пълната организация за това, и 3 години и половина нито един еврей от старите предели на царството не е загинал като еврей. И това е възможно именно защото обществото, по-голямата част, не всички, разбира се, имаме всичко в обществото, но по-голямата част е дала такъв пример и такова поведение, което да даде алиби и причина на политиците и на факторите, от които зависи, да не продължат с депортацията. Това общество, ние казваме гражданско общество, а говорим тогава за 80% аграрно общество в България. Хора, които почти не са виждали, повечето не са виждали евреин в своя живот, не го познават, за да го обичат, но българите не са обичали специално евреите. Те не са били специално филосемити, защото не са и срещали повечето от тях евреи. Но не са били антисемити. Не са мразили никого заради религиозната, етническата или расовата му принадлежност. И това аграрно, патриархално общество тогава, не е модерно, не е развито както в западноевропейските развити общества, но всъщност показва един много по-висок морал и един барометър вътрешен за добро и зло, за правилно и неправилно. Не защото специално обича евреите, но защото те са част от него и не вижда защо тези хора невинно е застрашен живота им без те да са направили нищо. Така че именно това поведение на българското общество, на нашите предци тогава, смятам, че стои в основата на спасението и смятам, че то ни задължава. Преди 80 години нашите предци са поставили такива високи морални стандарти пред нас и смятам, че това ни задължава да ги следваме, да бъдем на висотата на тези стандарти. Вие сте, това много ме радва, но след години вие ще седите на нашите места тук и ще предавате това на следващите поколения. Благодаря ви. Благодаря. Да дам възможност за 1-2 въпроса и след това продължаваме за време. Госпожо Христиди, смятате ли, че спасяването на българските евреи е коствало живота на цар Борис III?
Разбира се, че не. Но напрежението от войната, царят е страдал и от чернодробно заболяване, и от което ще ескалира и ще доведе до смъртта му от сърце. Аз не смятам, може би визирате спекулациите, че може би е бил отровен. Аз лично не съм намерила абсолютно никакви нито доказателства, нито причини за това. Напротив, Германия има най-малко полза от смъртта на цар Борис III, защото все пак той е съюзник. Докато след смъртта му България вече не се знае точно, тя се опитва да води сепаративни преговори за излизане от съюза с Германия. Така че не това коства живота му, но със сигурност цялото напрежение и неговата отговорност като основна политическа фигура в страната и основен фактор, със сигурност това е коствало здравето му и в този смисъл и живота. Благодаря ви за Може ли микрофон, че предача няма как да чуем? Now? Okay. So I was wondering because before I came to Bulgaria, I never heard about this savory of the Jews. And how come we don't get to hear about it in schools or even on social media? Because I like history, but I never heard about it. That's a very good question. Thank you about this. I've been wondering too. Why? Благодаря ви за въпроса. Аз също много пъти съм си задавала този въпрос, защото често ми се налага да говоря в чужбина по този повод. И съм удивена как дори в академични среди почти нищо не се знае за българския случай. Той наистина е уникален. Не се опитваме да представим розова картина в момента, но това наистина е един факт. И наистина това е цяла еврейска общност, която преди войната и след войната е една и съща, изцяло запазена. Аз смятам просто, че България никога не е била особено силна в промотирането на своите силни страни. Може би имаме все още някакви, не знам, недостатъчно самочувствие, но има неща, с които трябва да се гордеем. Нека показваме положителния пример, защото той е важен, той е водещия. Лошото го има навсякъде, за лошото всички знаем. Нека да покажем доброто и аз разчитам вече и на вас, нашите приятели от чужбина, да бъдете посланници на тази кауза за доброто. Бих искала и аз да добавя, че мисия на Център Алев е в годините не само да популяризира тези събития сред българската младежка аудитория, но и сред международната аудитория. Затова конкурсът се разви като международен конкурс и това е начин да стигнем точно до вас. Защото вие ще разкажете на вашите връстници, на вашето обкръжение за това какво сте чули тук в България и по този начин ние ще разпръснем това знание. Център Алев беше в инициативния комитет за номинация на Българската православна църква за Нобелова награда за мир преди известни години. Не успяхме да получим това признание. Какви ли не писма сме писали до Стивън Спилбърг, за да се направи филм за българския принос, но това, което искам сега да обявя малко в аванс, че Център Алев получи частична субсидия да направи 30-минутен игрален филм "Приятелството, смисъл и спасение", който ще бъде възоснова по мотиви на вашите разкази. Скъпи участници! Така че вярвам, че с този филм ние също това е един начин да обиколим света и да разкажем българския разказ. Последен въпрос. Последен въпрос към госпожа Христиди. Цар Борис III е един невероятен човечен образ в българската история.
поне това, което съм чел, може ли да го наречем един от главните виновници за спасението? Защото по това, което съм чел е, че може би най-голямата крачка, която е направил, е да осигури всичко това, транспортирането и нататък към Палестина, всичкото, цялото това действие, че да се запазят и след това да бъдат транспортирани, въпреки смъртта му. Много често задавам въпрос за ролята на цар Борис III и разбира се, че ще бъде често задаван, защото ролята му не е еднозначна. И няма как да бъде. Значи в историята няма черно и бяло, а особено когато човек е монарх и в държава по време на война и когато трябва да взима тежки решения, много трудно можем да кажем, че цар Борис III е спасител, говоря от историческа гледна точка, защото той присъединява България на страната на Германия. Прав или не, каквито и да са били обстоятелствата, това са фактите. С неговия указ е обнародван Закона за защита на нацията, подписани с спогодбите, цялото антиеврейско законодателство, всичко, което се случва, всички тези тежки антиеврейски мерки и подготвената депортация и извършената депортация в новите земи, всичко това става с санкцията на царя. Ние тогава нямаме и политически партии, имаме режим, който е определя монарха като основен политически фактор. Така че трудно може да бъде наречен спасител някой, който вкарва в тази ситуация. В същото време той има своята роля. За това да се опитва да лавира, да изчаква, да не взима резки решения, да се съобрази с това, което обществото му подава и да все пак да вземе едно, макар и мълчаливо решение. Ние нямаме отмяна на депортацията, но да, без неговата роля това нямаше как да се случи. Така че няма еднозначен отговор. И така, преминаваме напред във времето. Втората световна война е завършила. Близо 50 000 български евреи, които дочакват края на войната в България, се отправят към обетованата земя Израел 48-49 година. Те там създават своя нова родина, нов живот, но никога не прекъсват връзката си с България, която остава тяхното отечество. За тази специална връзка на българската еврейска общност в Израел, за техния огромен принос в създаването на младата държава Израел и за това, че в Израел и днес хора, когато запеят хубава си моя горо от български произход, плачат и говорят прекрасен български език, ще ни разкаже госпожа Авитал Лейбович. Българската еврейска общност в Израел, запазване на спомени или създаване на нови. Заповядайте. Thank you very much. It's a great pleasure to be here with you. I have to say that this is an amazing conference, Roberta, and it's very inspirational to be here. And I already made up a decision, which I will tell you at the end of my speech, with the inspiration of the conference. I sit here on two spaces. The first one is efforts to connect Bulgaria and Israel, diplomatic relations. But the second is also personal, because as you know, in Israel, or maybe you don't know, Israel has around 150,000 Holocaust survivors. And one of them is my father. My father was born in 1940 in Poland. And the trauma of him and his family having to escape from one country to another until they reached Israel in 1949 was so dramatic that only 7 months ago, when he's 83, for the first time, he invited all of his kids, me and my brother and sister, and our children, to his living room and shared for the first time his story.
because the trauma was so deep that he wasn't able to speak about it for many, many years. And when he came to Israel, he was 9, so he already remembered. And my mother came from Romania, and she was also traumatized when she came to Israel. When she was 12 in 1962, the Israeli government paid the Romanian government some money so the Jews could come to Israel. And again, she was 12, and she still has a very strong memory of that period. And one of the strongest memories is that she was in the airport with her parents, my grandparents, and the local policemen actually tore earrings. She had little gold earrings on her ears, and they tore it from her ears. This is a symbol of not feeling safe as a Jew. And you know, she was 12. What did she really know about global anti-Semitism? She felt it as a child. So I'm basically the first generation born in Israel, and my children are the second generation. And the reason I chose the topic about the Bulgarian community in Israel is because it's very, very unique. My father is not a separate example. You can see, you can hear many, many Holocaust survivors that came from Poland who refused to go back and visit, who refused to talk about the history. And the same with other countries. But with Bulgaria, it's very, very different, and this is the story I wanted to share with you. So, even today, in 2023, if you look at the Israelis, 1 out of every 4 Israelis, maybe 4.5, was not born in Israel today. Just in the last year, Israel absorbed something like 80,000 immigrants from Ukraine and Russia. But every year we still have new immigrants. Imagine what it's like to live in the country that 25% were not born in the country. So here you can see that the country in its first years had absorbed immigrants from many, many countries in the world. Obviously, some were more Zionists, some were less. Some knew Hebrew, others did not. And they were united by the fact they were immigrants, but there were also different gaps in knowledge, in education, in culture, which was quite significant. And one of these countries, of course, was Bulgaria. And again, the question that I want to ask, and of course I will answer, is what was unique in the immigration, the group of Jews that immigrated as a big mass to Israel? How were they different from the other immigrations? And by the way, I know it's difficult for you to comprehend, but think about it, that you are moved away from your environment, from your friends, from your family, from the language you know, from the streets you recognize, from the culture you know, and you're moving to a totally different place, which was just founded. And Israel had very, very difficult years in the first 25 years to its founding. Way around this. So the word for immigration is aliyah. Aliyah in Hebrew means to move up or to rise. And basically, the Bulgaria ship, which was owned by the Bulgarian government, sailed from this city, from Burgas. And I'm sure you read about it. This is more or less the numbers of the people. You see thousands of people boarded the ship, and these are the different dates, as you can see in front of you, that came to Israel. So basically, you can see that the vast majority of the community came in a relatively short time. So they were all gathered in relatively short time in Israel, which, by the way, of course, it helped them to be as a strong community. Because let's say 2,000 people came in 1 year, and 5 years later, only 2,000 more. Obviously, this is more difficult. But when your neighbors are with you, your relatives are with you, your friends, your classmates, your workmates are there with you, suffering the same difficulties and the same hardships, of course, this was easier as a community. And this was not the case in other countries. So this is already one big difference. And then,
A few more elements made the integration process of the Jewish Bulgarians in Israel a success. And when I researched this topic, I went and sat down and met with the leader of the Bulgarian Jewish community in Israel. He was a very proud Bulgarian man in his 80s, and I met his son, and I met a few others. So again, I'm not speaking from an historical perspective, although I did check the numbers and the facts, but also from real people and the way they experience the immigration to Israel. So first of all, the issue of language, which is critical. When you come to integrate in a new country, it's very easy if you know the language and you can understand what people speak. So many of the Bulgarian Jews actually spoke Hebrew, and that really helped them to integrate in Israel. The other issue is the resilience. The communist regime here was quite demanding, and the Jews who lived actually developed a kind of resilience. And again, in Israel, it was very, very difficult to live in the first years. So this resilience was actually very helpful. I can tell you that not from every country Jews came with the same amount of strength, personal strength, that enabled them to overcome the hardships. But Bulgarian Jews were something special in that sense. They were Zionistics. Most of them were Zionists, which means they believed in the state of Israel, they supported the state of Israel, and therefore, when they came to Israel, it was out of their choice. And this is a huge, huge difference. My father had to escape from Poland. He had no choice. He escaped from one country to another. But they came because they wanted to be a part of Israel. And this is, again, a different mindset when it comes to the issue of integration in a new country. And I mentioned this before, the fourth element. The whole community almost immigrated together. The structure was there. You know that every Jewish community had their own education system, their own religious leaders, and their own welfare kind of groups. And since they were all there, they immediately stepped into their roles. Like in Bulgaria, they actually continued their roles in Israel. Now imagine if a part, even 50% of the community would have stayed, then they would not be able to fulfill those empty seats, those empty roles. And another factor which was important is the fact that most of the community settled in the center of Israel, in the Tel Aviv vicinity area. And I'm sure those of you who live here know that there is a difference between a main city like Sofia and Burgas, which is beautiful also, of course, but it's different vibe. The government is not here. The theme is different. The same here. When you're in the city, you're in the center of things. You have more opportunities. You have better options to integrate, and they actually settled in the center of Israel. And that helped them also build the community of Bulgaria in Israel. And I don't want to put here the Israeli map, but in Israel today, there are many, many communities, little towns, little villages, who were established by Bulgarian Jews. Their spirit were so strong when they came to Israel that they built building the country. And imagine how difficult it is when you're an immigrant. Imagine, for example, now an immigrant coming from Ukraine, from the war, deciding to build a village in Bulgaria. It's unheard of. But this is what they did. And if you visit Israel, and I hope you do one day, if you visit some of these communities, you would see in the entrance to each of the community, there's a big sign with a year that the community or village has been founded, and usually it says underneath, with the help of the Bulgarian Jews. And I think this is quite remarkable, and also it's an indication of the success story. By the way, absorbing immigrants was not always a success story in Israel. So this is not something that is usual, I have to say. For example, Israel in the 80s
absorbed an Ethiopian Jewish community. And it was very challenging. There were many mistakes made by the government when this community was absorbed. For example, they came from little villages with no running water, no electricity. And the government had difficulties to deal with that. So this is really considered a success story. But I want to give you a few examples to show you the mentality on the ground in those days in Israel. And here you can see how they really preserved the Bulgarian culture. Because I don't know any other community that immigrated to Israel from another country that had its own choir, that's a Tzadikov choir, or built their own bank. The only community that came from Bulgaria and founded their own bank. Bulgarian culinary. Remember that I told you that I met with the head of the Bulgarian Israeli community in order to prepare for this conference. So of course we had a meeting in a Bulgarian restaurant in Israel. So even the culinary aspect was kept. And Bulgarian music, this is an example. This is an ad from 2019. So imagine how many years later this culture is still being observed. And of course there was a Bulgarian soccer team in Yafa and a Bulgarian nursing home. So today, the percentage of the people in the nursing home is not Bulgarian. There's still a small percentage, but look at how many areas this community touched. And again, we did not see this with other communities coming from other countries as well. But what are the challenges? Because this is all very positive, and there are, of course, challenges. And the main challenge, I would say, of how do you pass this culture, this background of values that this community came with to Israel from Bulgaria, how do you pass it to the next generations? So the saving of Bulgarian Jews is something very unique that I believe should be emphasized and preserved and be told over and over again in order to share the history. This is their history. This is where they come from. Family trips to Bulgaria. So I heard and I spoke to the Bulgarian Jews living in Israel, and many of them are grandparents now, and they insist on having family trips not to New York, not to Paris, but to Bulgaria. They take their grandchildren with them from a very young age, and they show them the country. And this is something, again, that my mother does not want to do with me and my children. And this is something that my father would not do. My father does not want to return to Poland, for example. So this is very, very unique, again, in the Bulgarian community. And then there is the culture, Ladino, and traditions at home. I was told about many, many kinds of meals and dinners with Bulgarian cuisine that even today the grandchildren learn how to prepare. And by the way, next to the Bulgarian restaurant, which I met my Bulgarian Israeli friends, there was a whole street. It's a main street in Tel Aviv, the city of Tel Aviv, and I went into a small herbs and nuts shop. Incidentally, I was on my way to my car, and I decided to go into the shop. And I spoke to the guy who was selling in the shop, and he said, "This store belongs to my father. He's a Bulgarian Jew. We own it for 45 years, and I'm continuing the legacy." So it continues even today. What I'm telling you is relevant to today, and it's quite remarkable in the age that we live with. You have so much information and overflooding of information that still this very unique culture is still being preserved. So to conclude, I would say that the Bulgarian Jewry who came to Israel has a very unique story, very different from other European Jewish communities that made Aliyah. And by the way, you know how I found out about it the first time? Through the Bulgarian ambassador in Israel. Because I follow her in social media, I also speak to her, and I see that she attends so many events with the Jewish community in Israel, all the time. They have a picnic, they have a meeting, they have a conference, they have a concert.
non-stop, and I did not see it again with any other community. So this is how I found it. Today I can say that the Bulgarian community is fully integrated in the Israeli society. They speak about it, and it's also proven they're in all walks of life, in different positions all over the country. The fact that they were very Zionist, and they actually participated actively in building the country, was something that shows their deep commitment to Israel, and the fact that they wanted to integrate in a good way. And again, the question we need to ask ourselves is, how do we preserve the Bulgarian values for the next generations? And I want to say another personal thing. I think that the fact that all of you are sitting here, I'm referring to the students, and you are dedicated to learn this topic. Some of you came from a background, you said it, some of the schools taught this history, some did not. But the fact that you made a choice, instead of recording endless clips on TikTok, you sat and read. And instead of spending time with your friends back home, you chose to be here. And you prepared for being here. So, from my perspective, you're the hope. Look, anti-Semitism is rising all over the world. It's not the Jewish problem only, because the hate is spreading. Whether it's hate against immigrants, whether it's hate against Muslims, or it's hate against minorities of different kinds, doesn't matter. So it's not a local problem. It should be treated as a global issue. And the fact that you decided to take the information and what you've learned here and pass it on to your family, to your friends, I value it a lot. I invite you all to Israel whenever you have a chance. And thank you for your time and thank you for listening. And I'm happy to take any question. Въпросите веднага следват. Изключително интересно и вълнуващо. I don't need a microphone. So do you believe... През микрофона, моля, заради превръщане. Добре, междувременно аз да обявя, че носителя на първото място в категория български участници заминава следващия месец в Израел на вноски на организаторите и ще участва в международен 4-дневен младежки форум за млади лидери, който се провежда под егидата на Израелското министерство на образованието, който ни подпомага госпожа Авитал Лейбович, така че кой ще бъде избрания, ще разберем тази вечер и той ще има възможност да получи непосредствени впечатления от това, което госпожа Лейбович разказа днес. А пък живот и здраве, нашия конкурс така да се окрупни и институционализира, защото има значение помощта на институциите, да можем да изпращаме повече от вас. Така, може да All right, so you mentioned that the hate is spreading, and I totally agree. And thank you for sharing your story and your family story. It was truly moving. However, I wanted to ask, do you think that at an individual level, Israelis are welcoming towards immigrants? Like, what is the opinion of the public, not just the government? And do you think that the Aliyah helped maybe promote some empathy in these communities? So I think overall Israel has a system, maybe one of its kind in the world, in which we build absorption centers. So let's say you're a Jew coming to live in Israel today. You are giving a house for 1 year at the expense of the country. You're being taught the language. You're being given a monthly salary. And then after that 1 year finishes, then the authorities help you find a job. So because we are an immigrant absorbing society, I said 1 out of every 4 people in Israel today was not born in Israel, was born in France or the US or the UK or Europe, then this is the solution that the government provides, because
this is the situation that we have, so I would say yes. Look, there can be friction between different nationalities, but overall the government policy is to absorb immigrants, yes. That's amazing. Thank you so much. Много въпроси. Моля за вашия въпрос. I have kind of stupid question, but it's interesting. No question is stupid. You mentioned that Bulgarian Jews keep the food, for example. I was interested, are they keeping the language? It's a good question. It's not stupid at all, and I asked that question the head of the Bulgarian community. His grandchildren already do not speak Bulgarian. But I believe the fact that he takes them, and all his friends are the same, they take the grandkids with them when they have big meetings. For example, a big picnic, imagine the idea, a big picnic in the forest for all the Bulgarian Jews living in Israel. So the next generations come as well. And the fact that he takes his grandkids, as well as all the others do, to Bulgaria, to show the heritage. And when I say show the heritage, it's show the city where they lived, and show the house where they grew up, and show the supermarket when they visited. This is something that is a lot more stronger because the kids, or the next generation, the young generation, actually learns by experience. And so this is very powerful. So I think this is a challenge to connect the young generation. So far, they're succeeding. And they still have the choirs and the performances, and they have also an academic forums that meet every few weeks, and I will speak to them actually next month, and I'll speak about the conference here and about all of you. So yeah, they're doing their best. I think the challenge will be in 10 more years. Thank you. Yes. Okay, so I was wondering about the friction between nations, like in Europe we saw in the history, that they're always competing and fighting, but how come in Israel they are peaceful and living together? Or how do you see as a person or a citizen? They say that if you put two Jews in one room, there are 20 opinions, so it's a good question. I'll tell you why, because the first 20 to 30 years of Israel was so difficult, so hard. There were wars. Israel wanted to survive. There were no time for little conflicts. Today there's a lot more time. There's media, there's social media, you're exposed to a lot of fake news. But back then, it was about survival. Imagine people that came with such a huge trauma, from Poland, from Germany, from Austria, from other countries, and they wanted to survive. They escaped, and now they built a new life. So the last thing they were interested was in, getting into conflicts with other Jewish communities. And they had their own family cells, and that was the focus at the time. Now, again, they're so well integrated that today, when you look at a Jew in Israel, you don't ask, wait, you came from Romania, you came from Bulgaria, you came from Poland. I mean, everyone's together today because, 75 years have passed since Israel's founding. We're in a different place, thank God. Yes, so I also wanted to thank you about sharing your history with your father because it especially talked to me. I am a person from Poland, so I'm really sorry that he had to, experience that and escape and flee from Poland, but I'm glad he found his peace in Israel. And I wanted to ask you, as there are a lot of people with different heritages, and do you notice, do you feel like the different people, the different roots of people, and if you do you think that does make the community more integrated or less integrated? So I would say today we're in a different place. People who live in Israel, who, their family came from different backgrounds, of course they can hear or not hear the stories of their family. It's up to, the parents and the grandparents to tell, like my father just chose to do it a few months ago.
and others don't say anything until today. And others go to Yad Vashem, to the Holocaust Center in Israel, and give a testimony. So it's different levels of participation. But I would say that today's generation is totally in a different place. The integration is completely full. Even, we had a lot of Russians who came in the early 90s to Israel, Russian Jews, and in the beginning, in 1990, 1991, 1992, you would see stores in Israel with Russian titles, headlines, and you would see specific Russian delis selling specific Russian food. Today you almost don't see it. Because the integration, this is the new generations already who grew up in Israel, so they're really totally Israelis, you don't really see a difference. Where are you from in Poland, if I may ask? I'm from Niepolomice, which is like a small town near Krakow. So my father came from Lodz, and by the way, since I do not share his trauma, I did visit Poland a few times, and not only the concentration camps. So again, this is maybe answering also your question. A different generation also has a different approach, but this does not mean that we don't need to learn, preserve the memory, and pass it on, because this is the big, obviously, challenge that we have. Those 140,000 Holocaust survivors, every year the numbers is diminishing, and it is very challenging to keep the legacy. Thank you very much. Благодарим. И така, това е добър преход към следващата ни тема, отново за опазването на паметта и за това как тя се предава в училищата при вас. Затова сме поканили госпожа Радостина Николова, държавен експерт от Министерството на образованието и науката, да ни разкаже за ролята на училищното образование за съхраняване на паметта. Добър ден от мен, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо Алкалай, скъпи млади хора, уважаеми колеги, учители. За мен е чест и привилегия да бъда днес тук сред вас. Има много важна причина да бъдем заедно с вас днес. И тя е да обединим усилията си в запазване жива паметта за Холокост. Този геноцид, който се случи на цивилизовано място в мащабите на цял континент. Бяха унищожени не само отделни хора и семейства, но и цели общности и култури, които са се развивали през вековете. Отношението към Холокоста е индикатор за почтеността на човечеството. Как изобщо бе възможно да се случи това и какво трябва да направим, за да не се повтаря никога, защото нашето мълчание може отново да отвори вратите на антисемитизъм. Същите тези хора, които през 20 век са вярвали в научните открития, в прогреса и изобретенията, се оказват способни да насочат цялата си енергия в откриване на технологии за избиване на хора. В същото време, навсякъде в Европа, хиляди смели и почтени граждани са рискували живота си, за да изтръгнат от смъртта преследваните евреи. С думи и постоянство, с гражданска доблест и решимост, тези наши предци са ни завещали морален връх, с който завинаги да изпитваме самите себе си. Еврейският народ има дълга история и богато културно наследство. И Холокоста трябва да е поставен в исторически контекст, като показва живота преди и след него. Поради унищожаването на богатите и изпълнени с живот еврейски общности в Европа, световната съвременна култура е понесла огромни загуби. Макар да е уникален във времето и пространството, Холокоста е човешко събитие, което поставя предизвикателни въпроси пред нашето съвремие за индивидуалната и колективната отговорност, за значението на гражданската активност, за обществените структури и норми, които могат да станат опасни за определени групи хора и за обществото като цяло. На 27 януари 1945 година, когато е освободен концентрационния лагер Аушвиц, света изпада в шок и е потресен от разкритията, на които става свидетел.
В резултат на ужаса, който виждат, европейските държави въвеждат в своето законодателство закони, според които отричането на Холокоста на територията на тези държави е престъпление и подлежи на съдебно преследване. Антисемитизмът е заплаха в една или друга степен за всички общества, както и показател за по-широки обществени проблеми. Както при всички форми на дискриминация, на антисемитизма трябва да се противодейства, включително и чрез образование, за да се изгради усещането за солидарност и зачитане на многообразието и на свободата на хората да живеят спокойно и заедно като активни демократични граждани. Какво може да се постигне в образованието? Да се насърчават младите хора да се формират като демократични и мислещи граждани, с критична компетентност и увереност, мирно и колективно да отхвърлят антисемитизма и други форми на нетърпимост и дискриминация. Да се формират и развиват уменията на учениците за идентифициране на антисемитизма и пристрастни или предопределени послания, повишаване на информираността за формите, проявите и въздействието на антисемитизма, с които се сблъскват евреите и еврейските общности. Да се създаде капацитет в учебните заведения да се справят с прояви на антисемитизъм в системата и изграждане на знания на какво да реагират, как да предприемат ефективни мерки в класната стая и в образователната среда като цяло. Да се осигури възможност за професионална квалификация на учителите по темата на антисемитизма и създаване на система за постоянна подкрепа и обмен на добри педагогически практики. Да се насърчават висшите учебни заведения или изследователски центрове, които се занимават с антисемитизма, за разработването на съответните академични програми. Да се насърчават канали на комуникация и партньорство между училища и представители на еврейски и други общности, музеи, мемориали, библиотеки или други подобни институции. Въпреки че отговорността на всяка една образователна институция е да предприема адекватни реакции спрямо инциденти, основаващи се на предубеденост, правителствените институции също играят роля за осигуряване спазването на стандартите за правата на човека в цялата ни образователна система. В това отношение съществуват множество решения, които биха могли да помогнат за засилване усилията на национално ниво за справяне с антисемитизма, чрез и в рамките на образованието. Министерството на образованието и науката е ангажирано към темата за Холокоста и борбата с антисемитизма. Представители на Министерството участват и в работна група «Образование» и в академичната работна група на Международния алианс за възпоменание на Холокоста. В учебните програми по история и цивилизация са предвидени дейности в и извън класната стая по темата и пред процедурата по приемането на България за пълноправен член на Международния алианс за възпоменание на Холокоста. При нашето приемане един от менторите ни беше държавата Израел и в пакета документи, който искаха от нас, беше и новата ни учебна програма, по която вие сте се обучавали за 9-ти клас, когато се изучава съвременна световна история, както и текстове от урочните единици и уроците упражнения в същия този клас в 9-ти клас. И в рамките на работна група образование, програмата и документите ни получиха висока оценка. Международната общност споделя отговорността бъдещите поколения да бъдат подкрепени в усилията им за размисъл върху историята на Холокоста и последиците от него. Политиките в българското училищно образование са свързани с формирането на подкрепяща среда на обучение при изучаването на Холокоста, насърчаването на критично и рефлексивно мислене, принос в областта на правата на човека, общественото съзнание и личностното развитие. Темата за Холокоста всъщност, ако разгърнем палитрата на училищното образование, присъства във всеки един от етапите. Започваме в начален етап с учебния предмет «Човек и общество» в 4-ти клас, където се изучава част от историята на българското възраждане и след освобожденската история. Там всъщност имаме предвидена тема за спасяването на българските евреи.
В прогимназиалният етап имаме два класа. В 5-ти клас, когато се изучава историята на еврейския народ, на древните евреи, и в 7-ми клас, отново когато се изучава национална история, възраждане и след освобожденска история, имаме теми и уроци упражнения, посветени на Холокост. Преди малко вече стана дума, че приоритетно е представена тя в учебното съдържание за 9-ти клас. Ще я намерим отново и в 10-класното учебно съдържание, когато изучаваме пълен курс национална история от първи сведения за живот по българските земи до историята на нашето съвремие. Независимо, че изучаването на историята приключва в 10-ти клас като част от общообразователната подготовка, в темите по гражданско образование в 11 и в 12 клас има теми, които са свързани с противопоставяне, противодействие на езика на омразата. Какво обаче се случва отново чрез системата на образованието извън класната стая? Бих искала да започна от една инициатива, която не е заслуга на нашата институция. Тя по-скоро е инициатива на колегите учители по история и цивилизация, колегите учители по български език и литература, във връзка с отбелязването на 27 януари, Международния ден в памет на Холокоста. В една немалка част от училищата се реализира един проект, който се нарича Жълт манзукар. Инициатива е на образователния тръст за Холокоста в Ирландия. Той е насочен към младите хора, към ученици над 11 годишна възраст, които получават напълно безплатно през есента луковици за бензохар, засяват ги на обикновено двора на училището или на общо достъпно място в населеното место. Те са във формата на звезда и тъй като цветето цъфти в ранна пролет, това е в памет на децата, жертвите на Холокоста. От 2003 година, по традиция, в навечерието на 10 март, имаме предвидена тема в часа на класа, която се нарича Урок по достоинство. А от 2015 година Министерството на образованието и културата провежда един национален конкурс за изследователски проект, който се нарича Места и памет. И в него всяка година има специфичен акцент. Аз се радвам, че след присъстващите в тази зала има и победители в националния конкурс Места и памет. Той се провежда с партньорството на Държавна агенция архиви и Софийския университет Свети Климент Охридски. Най-добрата разработка, класирана на първо място, получава правото да бъде депозирана в Държавна агенция архиви. Част от националния календар за изяви на децата и учениците по интереси е конкурсът на Център Алев. А по отношение на това как могат колегите учители да повишават своята квалификация, за да ви бъдат те по-полезни, да ви предоставят повече знания и информация по темата, в партньорство сме от 2014 година с мемориалния комплекс в памет на жертвите и героите на Холокоста и Яд Вашем в Йерусалим. И ежегодно там наши колеги учители участват в обучителни семинари, като непосредствено след завръщането си разработват педагогически практики по темата и имат последваща среща в работни групи. А в рамките на 3 години вече работим по двустранни и тристранни проекти с колеги от Република Северна Македония и Гърция, като в резултат на тези срещи на учителите се разработват съвместно колективни образователни продукти, като тук вече акцента е историята на Холокоста в нейния балкански контекст. Веднъж това се случи. Не трябваше да се случи, но се случи. То не трябва да се повтаря, но това не е невъзможно. Ето защо преподаването за Холокоста има фундаментално значение.
С тези забележителни думи през 2000-та година Горан Першон открива Стокхолмския международен форум за Холокоста. През 3 дни на форума значението на образованието е подчертавано от държавни ръководители, историци, общественици и оцелели хора. За всички събрали се в Стокхолм, половин век след Холокоста, е ясно, че международната общност поделя отговорността бъдещите поколения да бъдат подкрепени в усилията им да се гарантира, че паметта за тази страшна страница от човешката история никога няма да бъде изтрита. Преподаването и изучаването на Холокоста дава възможност за посочване на анализ на решенията и действията предприети или не предприети от различни хора в кризисен период. Това трябва да е напомняне, че решенията водят в последици независимо от сложността на положението, в което се вземат. В Холокоста участват редици хора, институции, организации, правителствени учреждения на местно, национално, регионално и глобално равнище. Анализът и разбирането на действията, предприети или непредприети на различни нива, пораждат сложни въпроси за това как отделните хора и групи хора са реагирали на събитията. Това е преломен момент, надхвърлящ географски граници и тема, която може пряко да бъде свързана с съвремието ни, чрез въпросите, които поставя. Как може изучаването на преследването на жертвите на нацистската идеология да способства за разбирането на нарушаването на човешките права днес? Какви са взаимовръзките между стереотипите, предразсъдъците, дискриминацията, преследването и геноцида? По какъв начин познанията за еврейските бежанци преди, по време и след Холокоста могат да бъдат от значение за разбирането на съвременните бежански кризи? Благодаря. Ми позволете да кажа, че сборниците, които ние ежегодно издаваме, с най-добрите разкази от различните години ваши, Министерството на образованието и науката е признало като помагала, написани от младежи за младежи в часовете по Холокост и българските истории. За да можеш само да покажеш последния сборник. Вече имаме финансирани по издателство на английски език за нашите международни гости и смятам, че това е една добра традиция, която си струва да бъде продължена. Един въпрос, тъй като времето спрема. Здравейте, госпожо Николова. Понеже аз лично съм отбеляза, понеже в времена, в които е било много по-лесно да избереш омразата към еврейския народ, по-голямата част, както разбрахме, не абсолютно всички, защото не може всички да сме на едно мнение, само че по-голямата част от българите са се застъпили за евреите. Само че в моя лично наблюдение, в днешно време много от хората, с които съм говорила по тази тема, имат антисемитистки поглед на живота и някак си се среща по-често омразата в времена, в които информацията е много по-лесно достъпна. Мислите ли и вие така и ако да, защо? Ами да, споделям вашето мнение. За съжаление, социалните мрежи, колкото ни помагат, толкова понякога и ни пречат, защото създават едни стереотипи и едни нагласи, които не са правилни и не са вярната посока. Но тъй като в случая вие сте се събрали тук, ние сме извън училище. Едно са уроците там, друго е съпреживяването. Много по-силни ще бъдете от тук насетне като посланници, за да се поддържате в една обща кауза. Ние сме богати с това, че сме различни, че сме разнообразни, че сме индивиди, но в същото време би трябва да докажем, че сме мислещи индивиди и можем да отстояваме демократичните си и граждански права, защото в това всички сме еднакви. Благодаря. И така последно, но не на последно място като значимост и като важност е последния ни модул, който е с госпожа Фелисия Валдман от Бургаския университет
Тя ще направи отново един разговор, дебат с вас, който е посветен на праведниците на народите на света. Това са хора, които са спасявали животи, еврейски животи по времето на Втората световна война и са удостоени с най-високата титла за човечност от Яд Вашем в Иерусалим в Израел. Thank you. Yes, you can hear me. Okay, so I see that some of you are tired after what you did last night, so we need to shake you up a little bit. This is supposed to be a workshop, so I need you to work with me on it. We are talking about righteous among the nations. Now, you tell me, who is righteous among the nations? Does anyone know? Please. I think righteousness isn't something we should really decide, and it's more of those who put in the work to help people who are in need. Okay, now, who invented the title Righteous Among the Nations, and who is giving this title? Do you know? No. Ако имат нужда от превод, служете си, ако имате нужда да участвате. You don't know. Okay, so Yad Vashem is the memorial, the museum and the educational center in Israel who invented this title and gives this title to particular individuals who helped Jews during the war, during the Holocaust. Now, we are going to look. Huh? Right, no, sorry. This one. Okay, so what does Yad Vashem has to say about the righteous among the nations? The righteous among the nations, honored by Yad Vashem, are non-Jews who took great risks to save Jews during the Holocaust. Rescue, as you can see, took many forms, and the righteous came from very different nations and very different religions and walks of life. What they had in common was that they protected their Jewish neighbors at a time when hostility and indifference prevailed. Why? The majority of people watched as their former neighbors were rounded up and killed. Some collaborated with the perpetrators. Many benefited from the expropriation of the Jews, and only few helped. Right? Now, what do you think the criteria is for this title, Righteous Among the Nations? Please. Obviously helping Jewish people while being like in danger of also your life. Exactly. Good. Perfect. So, the criteria is an attempt that included the active involvement of the rescuer to save a Jew, regardless of whether the attempt ended in success or not. So the very fact that somebody tried to save a Jew was enough to be righteous among the nations. Acknowledged mortal risk to the rescuer, again, as you said, risk, very important, during the endeavor, during the Nazi regime. The warnings clearly stated that whoever extended a hand to assist Jews placed not only their own life at risk, but also the life of their family and loved ones. Humanitarian motives as the primary incentives. This is also a very important criterion. The rescuer must not have received material compensation as a condition for their actions. Why? Because there were situations during the war where Jews were saved, but for money, for a payment. And that cannot be righteous among the nations. And the existence of a testimonial support by the rescued person, so to avoid that somebody invents that they rescued Jews, so the person who was rescued must confirm this, and also there should be some archival material, that is some document, some proof, besides the very story itself. Why? Because stories can be invented on both sides. Both the rescued and the rescuer can create a story, so there should be some material information. Please. I have a question regarding the money. If they do it for money, they have to survive too, in order to keep doing the good they do. So
if they use the money just to keep themselves alive, how is it considered? It's written there as a condition. So if the saving was based on a condition of payment, it's not righteous among the nations. But if the person who was saved gave something for others to be helped, that is not a condition, so that is fine. So as a condition. If they asked to be given money, then it's not considered the righteous among the nations. But if it was a gift, then it's a different story. Does that mean that everyone who saved Jews is righteous among the nations? No, of course, because it has to meet all these criteria, and not everybody who saved Jews did meet the criteria. So, we talked about a few things in the previous slide. What were the people called, how can we call the behavior of people during the Holocaust? First, there were the perpetrators, the criminals, the Nazis, but also very important, their allies and their collaborators. Why are we saying this? Allies were countries which were allied with Nazi Germany. But collaboration was individual. Collaboration was also possible in countries which were conquered by Germany. And that is very important. I don't know, Romania, Poland, Lithuania, there were many local collaborators, as there were many rescuers. Right, then there were the victims, of course, mainly Jews, but not only. Remember, during the Holocaust, there were also Roma people, people with disabilities, homosexuals, and religious minorities, the Jehovah's Witnesses, who were targeted by various discrimination, anti-respective group policies by the Nazis and the allies, their allied states. This category included those who were killed, but also, again, victims were also those who were persecuted, deported, ghettoized, or even legally persecuted. That means they were not allowed to work, they were not allowed to go to school, they were not allowed to leave their city, they were not allowed to have certain facilities, they were not allowed to have radio, and so on. There are anti-Jewish legislations in many of the European countries which affected Jews even if they were not killed, deported, or ghettoized. And then there were the bystanders. These are the observers, the people who did not intervene either way. They were not perpetrators, they were not victims, and they chose not to do anything. And this is the vast majority we are talking about. Do you think there are other categories we can talk about? We can talk about the rescuers, who were in neither of the three categories. The rescuers, as I said, some of whom were recognized as righteous among the nations, but others were acknowledged in other ways. There is materials about people who were not awarded the title of righteous among the nations, but who we know saved Jews. And this category also included Jews who saved Jews, and who cannot be righteous among the nations because they don't meet the criteria. But there were also Jewish attempts to save Jewish lives by individuals and by organizations. And finally, the rescued, the people who survived with the help of fellow men, and they were also victims, but in a special category because they had a different type of victimhood than the others who were, as I said, directly victims of the Holocaust. Now, how did the righteous help the Jews? What do you think? Please. Can I try to put out the microphone? Okay. So obviously hiding. Yes. I think that it is most talked about Poland. Like in Poland, it is most talked about way of saving people. That a lot of people in Poland saved and hid Jewish people away so they couldn't be caught by the Germans. Right, that's one way, absolutely. Please. They also made documents for the Jewish people while they were hiding, so that they had new identities and they could safely go out of the country without anyone being suspicious.
For example, I don't remember his name, but there was, I think, a doctor who saved approximately 2,000 Jewish children. And yeah, this is one way they also helped the Jewish people. Right. Please. Okay, so, yes, please. Another idea? Yes, I also wanted to add that there was this woman in Poland, Irena Sandorova. Oh, yes. Yes, and she helped like also approximately 2,000 children by getting them out of Warsaw ghetto. So. Yes, absolutely. One way is indeed by hiding Jews in their home or on their property. In Eastern Europe, particularly in basements, attics, barns, cowsheds, animal cages, sewers, cemeteries, forests, anywhere possible. In Western Europe, mostly in apartments, houses, farms, or even convents, churches. Sometimes the hiding Jews were presented as non-Jews, as relatives or adopted children. Jewish children were sometimes placed in convents with the nuns concealing their true identity. Also, as you said, by providing false papers and false identities, in order for Jews to assume the identity of a non-Jew, they needed false papers and assistance in establishing an existence under an assumed identity. And here, you can read, there's not enough time to talk about it, you can read about a famous American journalist, Varian Fry, who was in Paris during the war, at the beginning of the war, 1940-41, who saved important Jewish personalities, writers, musicians, painters, by making forged papers and helping them cross into Spain and then Portugal. And this way he saved an important number of cultural personalities, Jewish cultural personalities. In this case, rescuers would be forgers or even officials who produced false documents, clergy who faked baptism certificates, and some foreign diplomats who issued visas or passports contrary to their country's instructions and policy. This is important to understand that this is their initiative. It was not the policy of their government. These are diplomats who actually went against their governments and issued false papers for the Jews. And one of the most famous cases is Raoul Wallenberg, who was in Budapest, who forged the papers for thousands of Jews and who was, after the war, taken by the Russians to the Gulag and killed there. So his fate was worse than many of the people he saved. Then, we can also have smuggling and assisting Jews to escape. Some rescuers help Jews get out of a zone of special danger or in order to escape to a less dangerous zone. This included smuggling Jews out of ghettos, as you said, out of the Warsaw ghetto, helping them cross borders into unoccupied countries or into areas where the persecution was less intense. As I said, crossing into Spain, Portugal, Switzerland, which was less easy. And for example, even into Italian-controlled parts of where there were no deportations, or Hungary before the German occupation in March 1944. In the case of children, because we are talking especially about children, parents were faced with the agonizing dilemma to separate from them and give them away in the hope of increasing their chances of survival. In some cases, children who were left alone after their parents had been killed would be taken by family or, as I said, convents. In many cases, it was individuals who decided to take in a child. In other cases, and in some countries, especially Poland, Belgium, Holland, and France, there were underground organizations that found homes for children, provided necessary funds, food, and medication, and made sure that the children were well cared for. This was also very important because this needed funds. Now, what could you do as a child to help another child during the Holocaust? I give here some examples, but maybe you can think of others. You can give your ID papers to a Jewish child. We have such cases among the righteous among the nations. Hide a Jewish child, usually of course together with your parents, but we also have cases where children by themselves hid other children and then told their parents. Bring food and clothing to a Jewish child in hiding, which is also something we have. Help a Jewish child move to a safer place. Some of these were also with their parents, but some were individuals.
Now, if you want to read about it, of course, on the website of Yad Vashem, there is a list of all these cases, all the righteous among the nations, what they did, how they helped, and there's a short story for everyone. And there is another website called exactly don'tbeabystander.org. So it's, as you hear, don'tbeabystander.org, where you find stories especially about children helping children. So that is very important. Now, what are the lessons we can learn from this, from the Holocaust and from the rescuers? What do you think? I think we can learn that we can be remarkable if we decide to do something kind, that if we see someone in trouble, we should help them, because at the end there will be a reward, even if maybe it's not in this lifetime, or if it is in this lifetime. It really depends on everyone's beliefs. And I believe that even if we think we can't change anything, the smallest of actions can cause a chain effect and maybe influence others or just change one life. Good, yes, please. I think. Yeah. Can you speak now? Okay. I think it's important to have empathy and bravery for those who are in danger, for those who are not safe. And it's important to understand that when we think that we cannot do anything to change the situation, that is the moment we start to fight. We start to speak, we start to do anything we can do as a child, as an adult, as a teenager. It's important to help those in need, because it is our duty to make a move and to change something and to make this world a better place if we can do that. Right. Please. Okay, so if I was living in time of the Holocaust, of course I will bring food and clothes to the Jewish child or hide them, but also I will give them love, because that is one important thing in time of war. Exactly, very good, exactly. I said this is a short list, now you can add to it some other ideas. How can you help? Please. So, looking more like in the present times, learning from the Holocaust, I would say that we shouldn't ignore the small signs, because it all starts somewhere. And the anti-Semitism, the xenophobia, didn't start right before the Second World War. It started hundreds of years ago, before that. So I think that if we notice that something is wrong, we notice like even the slightest discrimination to whatever group that might be, we should act. We should either provide mental support for the ones that are being discriminated, or act and don't agree with the way that they are being treated. Absolutely. This was very important in the Holocaust as well, attitude, as the Bulgarian example shows. Absolutely, please. To add to what my colleague said, during my research, I saw that this can be traced back to the Enlightenment, back in the 17th century, if I'm correct, when there was a noticeable growth in nationalism, especially in countries like Germany, France, and such,
which which planted the seed of anti-Semitism, because people were starting to be very patriotic and very exclusionary to people who are not their own. And I believe that these sort of demonstrations of love for the country, while they can be good, should be in a way kind of kept in a box, because nationalism was the main selling point, so to speak, of the Nazi party, and the reason why people loved it so much and why they supported it for so long. So I think that it is important to also check ourselves and our beliefs, and to avoid going to extremes. Even in the most mundane things, we have to stop ourselves and think, maybe I'm exaggerating. So yeah. Absolutely. So to make the difference between patriotism and extreme nationalism, absolutely. I also wanted to add that what we can learn from the times of the Second World War is controlling your political situation in the country, because Hitler, before he came to, he was the president, the head of the country. Before he was there, he got the, he kind of got the people to like him. He kind of... He was elected, absolutely. Yes. So yes. he manipulated people in that way. Yeah. So they thought that he was doing the right thing. And now it also can be seen in some countries. So we should control and elect the people that we know, or at least we think will be good and won't lead to the situations like that. Absolutely. Please, yes. Yeah, sure. Thank you. Нека да кажем, че имаме и 20 български праведници. Все пак хубаво е да попитаме и българската аудитория. Може да изброите няколко от имената. We are speaking about that we have 20 Bulgarians which are writers among the nations, and I'm asking our Bulgarian participants could tell the names. I just wanted to... На български те ще превеждат. Много исках да продължа мисълта съм на нашата румънска приятелка. Въпросът е, че идеологическия излишък, радикализма, всъщност ражда ценностния дефицит. И наистина е отношение на изобилие дефицит. Винаги трябва да се търси баланс. Това исках да добавя просто. Знаете ли кои са българските праведници на народите? Преди 2 години бяхме го обявили като тема на нашия конкурс и ваши връзници писаха. Разбира се, това е Димитър Пешев, митрополит Кирил, Кюстендилската четворка вчера, за която имахте лекция с господин Ангел Джонев. И така, провокирам вашия интерес да разберете кои са останалите и защо те са удостоени с тази титла за човечност. Но тук и директорката на еврейското училище в София, лично също мен, чието двор... Събърването, точно така, за плочите, така че отидете и вижте, запознайте се. Това е също едно място на памет, уникално по своята същност в цяла България. Може да ви разкажа? Само една думичка. Няма да се намесвам в темата, защото по-важно е да чуем младежката аудитория и техните знания по въпроса. Но действително отправям покана към всички присъстващи днес на това събитие да могат да дойдат и да видят 20 мемориални плочи на 20 праведници, вписани в историята на Яд Вашем. Това е уникален акт на признание към тяхното дело. Разбира се, човека, който спонсорира тази инициатива, това е частен спонсор, но реши, че най-точното място е да бъде поставено именно в образователна институция. Затова тези от вас, които желаят да се запознаят с историята на тези личности,
отправяме към вас покана. Благодаря ви. Okay, so I will just give you a few ideas about lessons learned as they are presented on various important websites. So, first is the danger of silence, right? The consequences of indifference and the responsibility to protect. You just mentioned that, but this is more presented as a topic. Do not be a bystander, get involved. This is what you all said, and this is one of the main lessons. Again, a lesson that you mentioned is the responsibility to talk truth to power. What does that mean? To avoid the complicity of the elites, you may remember during the interwar period, there were many intellectuals in many of the countries that were affected by the Holocaust who supported the far-right movements and gave actually a platform for these far-right movements to come to power and lead to the Holocaust. So there were physicians, church leaders, judges, lawyers, engineers, architects, educators who supported the Nazi regime and their collaborators and allies. Again, something that you mentioned, the obligation to preserve your humanity in any circumstance. And not last and not least, put yourself in the other's shoes and think of what you would like others to do for you if you were in that situation. For the rest, I think you already mentioned, so with this I will end. Thank you. I want to share with you an anecdote because we mentioned here the children. So after the war in Israel, and for 30 years, there was a radio show where children who came to Israel were looking for their families. So someone would go on the radio and say, I was immigrant from this and this country, this is my age, I'm searching for my brother, this is his name, I'm searching for... Remember, there were no cell phones, no social media, this was the only way of communication. And this went on for 30 and 40 years, and we saw amazing stories, very emotional stories of a brother who didn't see his relative, his brother or sister for like 20 years, and then they met. One was in the US, one was in Israel. So this was just to give you an indication of the atmosphere of, the kind of life they had. If I may add, there was an example of two relatives who actually lived for years and years, for 20 years, 30 years on the same street and didn't know about each other. И така бих искала да поканя Роман Леонидов да сподели своето мнение, защото вървим към заключителната дума. Член на журито на конкурса. Поет, издател, обществен, журналист, преводач. Батериите свършват, но и нашата кръгла маса е към какво е край. Здравейте на всички. Аз ще споделя две неща, че ви завиждам заради този конкурс, който е една вълшебна школа по хуманизъм. Завиждам ви, защото когато бях на вашата възраст, аз нищо не знаех за това, за което днес говорим и което не е събрал. Тогава се премълчаваше не само проблема с спасяването на българските евреи, но се акцентираше най-вече върху фашистския режим на царя. Завиждам ви, че целият ви устрем е насочен към това да разгадаете тази сатанинска изява на човечеството срещу друга част от човечеството. Но ви призовавам, след като се занимавате с история, която ви шлифова като диаманти, за да разберете добрината, добротата и хуманизма, да обърнете внимание на това, което тоталитарните държави свършиха след формалния край на фашизма и така наречения
по-скоро нацизъм. Защото фашизма е в Германия, а нацизма е в Германия, а фашизма е в Италия. Действията на Сталин след края на войната 1945 година спрямо евреите и другите малцинства също е част от това, което вие като млади хора трябва да сте наясно, тъй като както фашизма и нацизма са забранени и осъдени справедливо от човечеството, така и комунизма с неговите крайности, с неговите безобразия и античовешки прояви също е осъден. Искам да ви поздравя с това, че продължавате да издирвате интересни теми в общата тема, която е като мото, който спаси един човешки живот, спасява цяла вселена. Така е. Искам да ви поздравя с това, че издирвате героизма на българските наши сънародници по това време. Търсите и драмата на онези, които не само на жертвите, някои от вас търсят и драмата на онези, които ги наричаме затрапи. Онези, които са всъщност хората, които са убийците. Голяма част от германския народ е подведен и включен в тази световна касапница, за което също има обективни причини, които ние толкова години по-късно можем по-спокойно да обсъждаме, отколкото и да осъждаме по различен начин. Предстои ви да навлезнете и в драмата на българското царство, ако искате да продължите да издирвате истините за Холокоста в България, за фашистските, за пронацистските закони. Тук лекцията, която ви беше изнесена, беше превъзходна, много балансирана. Поздравявам този начин на говорене и на размишление. Но в края на това мое кратко експозе ще ви препоръчам да видите един филм, който се казва "Уроци по персийски". Не случайно тук се споделиха и за други филми. Това е съдбата на едно еврейче от Белгия, което попада в концлагер и се преструва на персиец, т.е. на иранец, и започва пък шефа на един от шефовете на концлагера иска да се открие ресторант Техеран след края на войната. И го учи на персийски, след като детето, момчето, не знае дума персийски. И си измисля един език. Много силен филм. Много силен филм, разбира се, той е правен по разказ или по новела. Разработен е като майсторски, като режисура и като сценарий. Но вътре ще откриете много от нещата, които ви вълнуват. И най-вече, какво е нацизма? Нацизма е страх и смърт. Нещо, което ние, докато сме живи и докато има живи хора на земята, няма да се съгласим. Така че, нека да не бъдем голословни противници на нещо, което не харесваме. Имаше тук въпрос как да реагираме. Ще реагирате с аргументи и с спокойствие. Защото в момента вие живеете в едно още по-сложно време. Когато уж в света преобладава демокрациите, а се надига отново вълна на антисемитизъм под формата на комунизъм. Всички мразят, т.е. не всички, една огромна част са недоволни, бедни, други неосъществени като личности. И за всичко е виновна Америка, за всичко са виновни евреите, които управляват света, най-вече Америка. И нищо не предлагат на среща, освен азиатски комунизъм, който аз имах щастието и нещастието да живея доста време. Не искам лично аз, моите деца, да живеят с един вечно преинспираем президент
и в отношения, които нямат нищо общо с демокрацията, в където се забранява всичко, което не е съгласно с официалната политика и всичко, което ни харесва всеки от нас. Така че ви предстои една голяма борба въобще за очовечаването на подивялото ни човечество, което върви към подивяване всеобщо, липса на ценности, разпадане на тези ценности, които имаме, за което рано или късно всички ще бъдем отговорни. И ние, вашите родители, и вие, които предстои да станете родители. Благодаря ви и успех в следващите конкурси и по-нататък във вашия сигурно сложен, но прекрасен, сладък и невероятен единствен живот. Скъпа Берта, много трудно се говори след всичко това, което чухме и най-вече това, което чухме от децата, защото във въпросите им имаше повече размисъл, отколкото въпрос. И аз ви благодаря за това, че първо имате такава богата обща култура. Тук е място да благодаря на вашите учители, защото са ви научили. И колкото понякога да имаме претенции към съдържанието на учебната програма и на учебниците, благодарение на вашите преподаватели, вие знаете много. Благодаря ви, млади хора, и за вашето критично мислене, за това, че не приемате нещата така, защото някой ви ги е казал и защото трябва да ги заучите, а защото имате своето мнение по всеки един от тези поставени въпроси. И най-вече ви благодаря за това, че растете добри хора. Мога да продължа мисълта на господин Леонидов и да кажа, че в света, в който живеем, доста непредсказуем, доста мрачен на моменти, много е важно човек да бъде добър човек. Да бъде със смисъл за този, който стои до него, да се опитва да го промява, да му подава ръка, когато вижда, че е в нужда, да се опитва да се постави на негово място. В последното експозе на нашия румънски колега, признавам, допадна ми този игрови подход и ви поздравявам за това. Се съдържаше много от вашите въпроси и от вашето мнение, от това как вие виждате продължението на тази трагична история 80 години по-късно. Продължение под форма на отрицание, на това, което не трябва никога повече да бъде допускано. И ви благодаря за това, че сте толкова много и да направя една препратка към награждаването, което с голямо удоволствие ще изчакаме всички ние тази вечер. Има един чудесен сборник, който Обета ми е предоставил от предишни ваши есета, размисли. Прочетох и новите, които са от тази година. И от сега мога да ви кажа, че наистина съм много приятно изненадана. Не само от прекрасния език, на който пишете, не само от образите и картините, които създавате, но от едно изключително зряло, понякога дори повече присъщо на възрастни хора, отколкото на млади хора отношение. Аз вярвам, че от вас ще израснат истински граждани и хора, които, колкото и да е подивял света, ще кажат стоп на подивяването, ние имаме нужда от красив, слънчев и щастлив свят. Благодаря ви. Благодаря. И за мен финално изречение, тъй като темата на нашата конференция е дали е възможен този модел на поведение 80 години по-късно. Днес, освен всичко, което видяхме, бих обобщила с една дума, видях много надежда. Тази надежда ми дава увереност, че този модел на поведение на спасяване би бил възможен и утре. И вие сте бъдещите спасители, млади, скъпи наши участници. Благодаря ви за участието, благодаря на всички. Заповядайте в 18 часа на тържествената церемония по награждаване в Международен конгресен център Бургас.